Глава 14. Дейвид крачеше спокойно по Вия Долороса. Пресече границата между мисюлманския квартал на Стария град към християнския квартал. Беше вървял по този маршрут безброй пъти. Като дете тичеше безгрижно по уличките, но когато порасна, започна да долавя опасностите, които дебнеха в тесните безистени, в очите на старците, продаващи плодове и фастъци на улицата навсякъде. Шпиони и информатори имаше под път и над път. Когато беше на 13 години, разбиха на пух и прах цялата му детска наивност. Още имаше белези от онзи ден, и физически, и психически, но никога не говореше за тях. Очите на уличните шпиони вече не плашеха Дейвид така, както през годините, след като го пребиха. Ако поискаше, можеше да заповяда да убият когото и да било от тях. Но Джабрил Хатаби не беше такъв. Неговите родители го бяха отгледали и възпитали като много по-разумен човек. Той използваше властта и силата си с предпазливост, дискретност и търпение. Сега тези качества му бяха нужни повече от всякога. Повече от 20 години по-късно той вървеше по същата улица на Ярусалим, на която посред бял ден го бяха хванали и метнали в багажника на кола. Собствените му хора го подозираха, че сътрудничи на евреите. Тогава те естествено грешаха. Той беше обикновено момче, което отиваше да се срещне с майка си в болницата. Днес всичко беше по-различно. Ако Оп, Хамас, Хизбула или която и да е друга от десетките групи, имаше представа какво си е наумил, щяха да го изтезават, докато сам не ги помоли да го убият. Той зави спокойно по Баб Елджахит и огледа контролно пропускателния пункт. Старият град, подобно на крепост, беше ограден от здрава стена, построена от Сюлейман, великолепни през 1540 година. В тази стена имаше само седем порти. Именно през портите завоевателите бяха контролирали през годините кой и какво влиза и излиза от града, войници от Израелските сили за отбрана, облечени в зелени униформи и скръгли шлемове на главите, проверяваха документите за самоличност на всеки, който искаше да влезе или да излезе от града. Когато приближи новата врата, пробита в стената на Стария град през 1887 г. Дейвид приготви документите си и ги показа на израелския войник. Войникът го пусна да мине. Той бързо прекуси улицата и след като още веднъж показа документите си, му разрешиха да влезе в чуждата държава. Нотр Дам Дио Франс беше собственост на католическата църква и в нея освен всичко друго се помещаваше папската легация в най-свещения за християните град. Оправданието на правоверния Дейвид за посещение на подобно място беше, че тук се намира и банката на Ватикана. А когато ставаше въпрос за банкова дискретност, с Ватикана не можеше да се сравняваше дори Швейцария. Ръководството на ООП имаше доверие на Дейвид по въпроса и не го разпитваше много. Штом се справяше с набавянето на средства за финансиране на техните операции. Тях не ги интересуваше как ги взима и какви тънкости на международната финансова система използва посрещна го млад италиански свещеник, който го съпроводи до втория етаж. Там се намираше кабинетът на монсеньор Теран Славен. Ниският и дебел монсеньор свали очилата си и стана, за да поздрави красивия си гост. Джабрил, как си, синко? Дейвид плесна приятелски бледата месеста длан на отчето. Добре съм, Теренс, ти как си? И аз щях да съм добре, ако имахме добра френска кухня и вино днес. Свещеникът изкриви лице в шеговите гримаса. И аз много бих се радвал, но се боя, че нашият общ приятел няма да може да ни почерпи, отвърна затворнически Дейвид. Той много харесваше монсеньор Лавен. Истински ренесансов тип, свещенослужителят имаше научни степени по право финанси, теология и философия. Освен това, беше познавач на виното, добрата храна и класическата музика. Дейвид се беше запознал с него доста отдавна чрез родителите си и често се обръщаше към светски ориентирания отец, за да обогатява културата си. Тогава ще трябва да го отложим за друг път, когато имаш време. Отецът взе една папка от бюрото си. Ето ти деловите проблеми, които сме обсъждали днес, според легендата. Той подаде папката на Дейвид. Приготвих доклад за твоите влогове при нас и направих отчет на състоянието им през последния месец. Стандартни неща. Погледни ги, преди да си тръгнеш, в случай че приятелите ти решат да те разпитват. После Лавен отведе госта си до една дървена врата зад бюрото и я отвори. Дейвид благодари и влезе в тъмната стая без прозорци. Ватиканът се отнасяше към сигурността много сериозно. Те имаха тайни, които трябваше да бъдат съхранявани, отношения, които трябваше да бъдат потулвани и врагове, които никак не ги обичаха. Дейвид беше влизал в тази стая много пъти. Тя се намираше във вътрешността на втория етаж. Стените й бяха покрити с масивни стари килими, зад които той подозираше, че е тъпкано с устройства против подслушване. Като в почти целия Ярусалим, и тук миришеше на старо. Мирисът на застояло го навеждаше на мисли за смъртта. Възрастен, сух човек седеше неподвижно в другия край на масата. Лампата въгъла хвърляше слаба светлина. Мъжът се казваше Ейп Спилман. Дейвид го познаваше от 22 години. Отец Лавен ги беше запознал. Дейвид никога не бе дръзвал да попита дали идеята да ги срещне е била на Лавен или Спилман сам е поискал. Лавен винаги се държеше така, сякаш идеята е била негова. Дейвид обаче беше склонен да мисли, че Спилман е пожелал да се срещне с него. Напълно типично за стареца. Беше невероятно търпелив и умееше да преценява хората и ситуациите. Ейп Спилман беше шпионин. На 81 години той беше станал малко по-бавен, но ако хората си мислеха, че това го прави по-мек, дълбоко се заблуждаваха. Бе изградил цялата си кариера именно върху заблудата. Никой не би предположил по крехката му старческа фигура но някога Ейп Спилман беше един от най-добрите войни. Бе се сражавал за Великобритания през Втората световна война, а после и през Първата война на неговата страна за независимост през 1948 година. Храбростта му бе легендарна. След войната за независимост Спилман мина в Сянка и започна да работи за новата разузнавателна служба на страната си. Бързо се превърна в един от най-награждаваните оперативни офицери на МОСАД. Но само шепа хора знаеха за подвизите му. Повечето от тях вече не бяха между живите. Ейп Спилман беше учен, писател, преподавател по теология и история. Ала съдбата му бе отредила жребия на разузнавач. Младият мъж пред него, пълен с енергия и плам, само му напомни колко е остарял. Извини ме, че не ставам джабрил. Гласът му беше дрезгав и леко трепереше. Не бъди глупак, Ейп. Дейвид се засмя. Няма нужда да ставаш. Той се приближи и стисна топло ръката на стареца. Сядай! Разкажи ми как я караш напоследък, приятелю. Добре съм. Дейвид седна на стола отляво на спилман. А ти, чудесно. Старецът плесна с ръце и добави. Сега научните ми асистенти вършат повечето работа и аз имам възможност да се съсредоточа върху писането. Това хубаво ли е или лошо? По-малко и от двете. Най-много ми липсват децата, техният младежки ентусиазъм. Но не ти липсва политиката на университета. Дейвид знаеше, че старият му приятел приемаше много при сърце превземането на еврейски университет от ултраортодоксални равини. Те ще ни погубят всичките. Много добре ти е известно, че слепите фанатици на юдаизма и слепите фанатици на исляма ще ни замъкнат в пропаста. Палестинецът Кимна. Бяха дискутирали тази тема многократно. След кратък размисъл отвърна. Ако хората като нас бяха повече, мирът нямаше да е голям проблем. Проблем. На Спилман му направи впечатление използването на тази дума. Не беше минало много време, откакто той хранеше оптимизъм, че скоро ще бъде постигнат мир между двата народа на Палестина. Но сега разбираше, че се е лъгал. Години наред беше искал и купнял за примирие между арабите и евреите. Даваше си сметка, че за да оцелее малобройната му нация, трябва да поддържа приятелски връзки с съседите си. Напоследък обаче тази цел се изплъзваше. Не мисля, че ще доживея да видя мира. Дейвид забеляза, че очите на стареца са изпълнени с искрена тъга. Може да не е толкова далеч в бъдещето, колкото си мислиш. Ейп, отвърна Дейвид, за да го окуражи. Спилман поклати глава. Не, няма надежда. Нещата не са били така зле от времето на войната за независимост. Що млади момичета започнат да се препасват с бомби и да се взривяват на публични места, значи сме стигнали до такова отчаяние и омраза, каквито светът рядко е виждал. Дори и при нацистите ли? Нацистите бяха разбойници, безчовечни и студенокръвни касапи. Те ни презираха, защото знаеха, че сме много над тях. Професорът замълча за миг и добави. Камикадзетата, с които се сблъскваме днес, ни мразят до мозъка на костите. Но те са убедени, че ние сме лошите и сме причината за всичките им злини. На времето предупреждавах, че тези лагери ще ни излязат през носа, но никой не ме чу. Спилман се намръщи, късогледството на политиците искрено го огорчаваше. Когато отнемеш на хората цялата надежда, когато се отнасяш с тях като с животни, не бива да се изненадваш, ако някой ден до един се вдигнат срещу теб. Историята на моя народ е същата, когато Моисей ги е довел от Египет. Освен, че палестинците вече са си у дома и няма къде да вървят. Точно така, те няма да вървят никъде. Искат ние да се махнем. За първи път виждат надежда в тези, така наречени смъртници. Излизат да ликуват и танцуват на улицата, когато бъде убита невинна еврейска жена или загиват деца. Вашите танкове и ракети не отнемат ли невинни животи? Риторично попита Дейвид. Спилман го изгледа като строк. Баща, нали не си виждал евреи да танцуват по улиците, когато извадят някое палестинско пеленач от руините? Дейвид кимна. Грозната действителност беше, че народът му не само оправдава убийството на цивилни, но и празнува всяка смърт като знаменателно събитие. Денят, в който ще бъде създадена палестинска държава, не е далеч. Икономиката на Израел е разклатена. Туризмът издъхва. Ако не бяха американците да ни подкрепят, нямаше да издържим и седмица. Да, Джабрил, вие ще получите държавата си и тогава ще настане страшно кръвопролитие. Еврейските заселници ще откажат да напуснат окупираните територии и шовинистите, към които народът и гледа за напътствие, няма да се успокоят, докато не прочистят цяла Палестина от еврейска кръв. И така ще продължим по спиралата надолу за години напред. Спилман мрачно поклати глава. И боя се, че моят народ вече няма да има коража за подобна битка. Дейвид кимна с разбиране. Беше съгласен с всичко, което каза старият еврейн. Особено последното. Всъщност, това беше и причината за неговото посещение тук. Съгласен съм с теб, но не съм чак такъв фаталист. Защото си млад. Те първа имаш много години пред себе си, а на мен ни остава малко. Моята вяра в човечността се стопи през последното десетилетие. Струва ми се, че навлизаме в един мрачен период от историята. Не се отказвай още от надеждата. За утре вечер е насрочена среща. Дейвид извади лист хартия от джоба на ризата си и го подаде на Спилман. На листа бяха написани 8 имена, които определено щяха да привлекат вниманието на професора. Спилман извади чифт, очила за четене и хвърли поглед върху листа. Остата му пресъхна. Листът съдържаше имената на най-опасните терористи в окупираните територии. Беше повече, отколкото се бе надявал. Когато преди много години започна дружбата си с Джабрил по собствена инициатива, той знаеше, че палестинецът има голям потенциал. Родителите на Джабрил бяха националисти, които отделяха голямо внимание на образованието му и се стремяха да го предпазват от радикалната риторика на ООП. Спилман си мислеше, че Джабрил един ден ще стане водач на своя народ. Но колкото и да предполагаше, че приятелството им може да донесе плодовете на добра разузнавателна информация, той никога не беше очаквал да се стигне до подобен момент. От известно време Мосад го държеше потоко и знаеше за успехите му при набирането на средства за различни терористични групи. Но въпреки това Спилман беше оставил вратата на приятелството отворена чрез Монсеньор Лавен и тактиката се оказа печеливша. Беше открил в лицето на Джабрил истински приятел, прагматик, който вярваше в мира. Спилман вдигна листа във въздуха. Интересна група. Много. Израелецът изгледа изпитателно младежа. Предполагам, няма да ми кажеш къде ще се състои срещата. Дейвид прехапа устни. След малко извади друг лист. На него беше нарисувана скица и бяха указани размерите на куфарче. Трябват ми тези две неща. Накарай твоите хора да ги направят и утре ще дойда да обсъдим детайлите. Спилман още веднъж внимателно изгледа младия палестинец. Търсеше някакви признаци в поведението и жестовете му, които да го издадат, да покажат, че Джабрил не е искрен. Ако нямаше такива, значи Ейп Спилман току-що беше получил златния шанс, за който всеки разузнавач мечтае цял живот. Глава 15. Раб седеше пред лаптопа, вдигнал големите си мускулести ръце като мечок над клавиатурата прочете изписаното върху монитора и погледна през иллюминатора на самолета Гълфстрим, римско собственост на управлението. Под него се простираше океанската шир. Самолетът беше оборудван като за високо поставени персони, меки кожени седалки, канапе, дневна спалня, защитена срещу подслушване, комуникационна система. Мич не знаеше как Кенеди го е постигнала но в края на краищата за пореден път беше успяла да убеди президента да даде одобрението си за операцията или да си затвори очите за нея. Така или иначе това нямаше голямо значение за раб. Не, майче не беше съвсем вярно. Имаше значение. Много по-добре за него беше президентът да си е затворил очите за тайните действия на екип Орион. Що се отнася до обикновените американци? Преобладаващата част от тях изобщо не искаха да знаят с какво се занимава той. Америка бе нападната и влезе във война, а войната е грозно занятие. Те не желаяха да виждат неприятните подробности на битката. Не те бяха започнали войната, ала не искаха да я губят. Искаха хора като Мич Рап да се погрижат за мръсната работа. Основният проблем, както винаги, се коренеше в политиците. Те биха използвали всеки скандал, за да получат преднина пред опонента си. Колкото по-малко хора във Вашингтон знаеха за акцията, толкова по-голяма беше вероятността да минат незабелязано за радарите на политиците. Щом президентът Хейс искаше да се изолира политически, добре, от оперативна гледна точка, подобен вариант бе за предпочитане. Щом президентът не желаеше да бъде свързван с операцията, значи нямаше да я обсъжда с никого от съветниците си и вероятността за ново изтичане на информация беше сведена до минимум. От морална гледна точка обаче нещата не стояха така. Не че Раб се съобразяваше много с морала. В ранните години на кариерата си като експерт по борбата с тероризма, веднъж той чу офицер от специалните сили да разговаря с хората си преди акция за освобождаване на заложници. Офицерът събра екипа и заяви: Ако ви е необходима тържествена реч, значи сте си сбъркали професията. Всички знаем за какво сме тук. Затова качвайте се и да вървим да си свършим работата. Никой не каза и дума, не беше необходимо. Тази сцена се бе запечатала в памета на раб. Тогава беше само на 23 години. 12 от най-хладнокръвните и спокойни мъже, които бе срещал, се качиха на хеликоптерите Блек Холк и излетяха и изпълниха перфектно задачата си. Това бе пример за него. Въпреки, че му бе станало навик да набляга на оперативната сигурност, Рап беше малко разочарован от президента. Имаше друго мнение за този човек. Сега вече се питаше дали Робърт Хейс не е поизгубил от старата си решителност да се бори с тероризма. До този момент Хейс бе непоклатим по този въпрос. Защо сега реши да пасува, си оставаше загадка. Когато тази сутрин Рап влезе в овалния кабинет, очакваше на президента да му трябват не повече от две секунди, за да подпише. Щеше да се наложи да обсъди проблема с Кенеди, когато се върнеше. Ако някой знаеше какво става, това несъмнено беше Ирини. Тя беше удивителна жена. Дори след като президентът реагира хладно на плана му, Рап знаеше, че в крайна сметка тя ще успее да го убеди. Нейната сила да убеждава беше толкова неустоима, че Раб често и предлагаше шеговито, когато се уволни от ЦРУ, да стане политик. Умението й да се ориентира в политическите лабиринти на Вашингтон бе впечатляващо. В същото време Раб беше задействал машината веднага след като излезе от Белия дом. Първо се бе обадил в Demolition и Salvage Corporation в Балтимор. Разговаря с човек, с когото беше работил неведнъж. И тъй като говориха по незащитена линия, диалогът им бе кратък, пълен с условни думи но адресатът получи достатъчно информация, за да започне да събира екипа си и да е в готовност да заминат при първо повикване. После, докато се прибираше от Ленгли, говори по телефона с жена си. Тя беше останала с впечатлението, че в деня, в който се оженят, той ще се отегли от оперативна работа. И Рап така си мислеше, поне когато се сгодиха. Проблемът обаче беше, че в периода между годежа и сватбата раб стана свидетел на безброй безплодни срещи, на които в крайна сметка не се реши нищо конкретно. Тогава бързо си даде сметка, че оттеглянето му от оперативна работа няма да е лесно, но с Анна бяха сключили сделка. Опасните операции ставаха за мич. Но горчивата истина беше, че нямаше на кого други го да се повери подобна мисия. Анна, както винаги, прояви журналистическото си любопитство и го затрупа с въпроси. На всички до един раб отговаряше: Знаеш, че не мога да ти кажа. Имаше обаче един въпрос, на който даде отговор. Анна го попита дали този път също ще е опасно. Не е, -е, -е" засмя се Мич. Поне така смяташе. Нещо му подсказваше обаче, че не е съвсем искрен със себе си. Ала в момента не му се мислеше за това. В момента се беше отдал на чувството за яснота и на спокойствието, което предшестваше мисиите му. Като всеки хищни краб не можеше да стои дълго без да прави нищо, Усещаше как енергията и силите му нарастват многократно, когато обмисляше даден план и пристъпваше към неговата реализация. Съживяваше се интелектът му и благодарение на изострените си сетива забелязваше неща, които иначе биха му обягнали. Но имаше и друго. Нещо, за което никога не беше говорил. С никого, дори с Кенеди. Ако трябваше да бъде честен към себе си, следваше да признае, че елиминирането на хора като генерал Моро му носеше удовлетворение. Това откритие го стресна. Не беше на себе си при мисълта, че може да му става приятно от упражняването на насилие срещу друг човек. Но с времето помадря и се примири. По-късно прие оправданието, че убива хора, които са възнамерявали да навредят на другите. Моро беше предател, заради него семейство Андерсън бяха задържани като заложници. Заради него двама американски командоси загубиха живота си. Рапси даваше сметка, че планиране на операцията не му е достатъчно. Искаше да участва искаше да види изражението на лицето на генерала, преди да предаде Богу дух. Искаше да го задуши, да пречупи гръкляна му със собствените си ръце. Мислите на раб за кърваво отмъщение бяха прекъснати от някой, надвесил се на трамото му. Той затвори лаптопа и се обърна. Специален агент Скип Макмахан от ФБР сложи мечешките си лапи върху облегалката на стола. Малко старомоден, Макмахан беше с бяла риза с къси ръкави и раира на вратовръзка. Какво си намислил, тайни агенте? изрече с гробовен глас. Рап се усмихна. Макмахан беше сред малцината, които никога не говореха с заобикалки. Малко домашна работа. Макмахан се плесна на кожената седалка срещу него. Домашна работа, а, повтори скептично. Агентът от ФБР е изгледа изпитателно раб. В над 30 годишната си кариера в бюрото Макмахан беше преследвал банкови обирджии, похитители, убийци, серийни убийци, терористи, хакери, шпиони, неколци на федерални съдии и политици. Той беше предан служител на закона, към когото бюрото често се обръщаше, когато спешно бяха необходими резултати. Малцината, които го разбираха, го обичаха истински. За разлика от армията бюрократи, за които спазването на процедурите бе по-важно от постигането на резултати. Но дори и старата върхушка в ФБР изпитваше истинско уважение към него докато 99.9% от агентите изобщо не бяха употребявали оръжието си, Макмахан вече не можеше да изброи операциите, в които бе участвал. Такой, викаш, е той е генерал Моро. Попита агентът, без да отмества поглед от рап. Мич не отвърна веднага. Мислено се прокле, задето е допуснал Макмахан да прочете написаното на монитора. После се замисли как да отговори. Макмахан беше изпратен заедно с него, за да провежда наблюдение на посланик Кокс. Когато Рап му наредеше, той трябваше да арестува дипломата и да го ескортира до Съединените щати. Президентът лично беше настоял пред директора на ЦРО Кенеди за участието на Макмахан. Кенеди и Макмахан се познаваха отдавна и отношенията им излизаха извън рамките на служебните. До каква стенен, Рап не знаеше и никога не беше питал. Така или иначе, агентът беше идеален за задачата. Той се славаше като абсолютен професионалист и щеше да си затвори очите за някои неща, ако се наложеше. Раб си каза, че Макмахан може и сам да разбере кой е генерал Моро само с едно телефонно обаждане. Затова не скри от него истината. От филипинската армия е без майтап. Макмахан изобрази престорена изненада. Едва ли бих могъл да разбера сам. Агентът почеса косматия си лакът. И с какво е привлякал интересът и този човек? Приятел или враг е? Раб се усмихна. По-полека, скип, не бързай толкова. Или какво? Може да настъпя някоя лайноли. Виж, Мич, аз непрекъснато настъпвам лайна. Такава ми е работата. И не ми излиза из тия номера, че трябва да знам само това, което ми е необходимо. Вече знам доста за теб и Макмахан се приведе напред, за онзи Русокоско. Другите не ми е ясно кои са, но съм готов да се обзаложа, че доста добре боравят с оръжие и владеят перфектно хватките от Кунгфу. Така че, агентът от ФБР се наведе още по-близо до него. Защо не зарежем тия глупости и не си спестим празните приказки? Раб, развеселено поклати глава. Русокоското, за когото ставаше дума, беше Скот Колман, бивш командир на Тюлен, група 6. Колман, морски офицер в Оставка, сега ръководеше фирма, наречена Demolition и Salvage Corporation. Тя имаше напълно легален бизнес и обучаваше полицайите от Балтимор до Норфолк във водолазни умения. Неофициално обаче, те от време на време работеха и като наемници на свободна практика за ЦРУ, пътищата на Макмахан и Коулман вече се бяха кръстосали веднъж преди няколко години. Тогава агентът разследваше убийство, в което бяха замесени високопоставени хора. Случаят не стигна до съда, но и раб и Макмахан знаеха как са станали сензационните убийства. Скот Коулман беше играл главна роля в тази драма. Макмахан беше избран за мисията поради единствената причина, че можеше да му си има доверие. Той далеч не беше някоя луда глава от ФБР, която ще се опита да издъни ЦРУ, за да напредне в кариерата. Агентът разбираше прекрасно, че играят в един и същ отбор. Въпреки това на раб, никак не му се искаше да споделя секретна информация с него. Скип, повярвай ми, за твое добро е да не се ровиш толкова надълбоко. Мак Махан вдигна вежди. Мич, тонът му беше навидял и препатил човек, който не може да бъде впечатлен с нищо. Нито на теб, нито на мен ми трябват пазванти. Ще мога да арестувам посланика и сам. За това мисля, че причината, поради която си взел тези четирима бабайти със себе си, може да е само една. Запознат ли си със случая Андерсън? Аха. Лично Кенеди беше инструктирала Макмахан, защо трябва да арестува посланика. Знаеше за изтичането на информация за двамата мъртви тюлени и за провалената операция за спасяване на заложниците. Не му беше необходимо много време, за да разбере, че генерал Моро е свързан с всичко това по някакъв начин. Може ли да се вярва на Моро? Раб поклати глава. Макмахан кимна. Ясно. Други въпроси имаш ли? В очите на Едрия агент от ФБР заиграха лукави пламъчета. Той потупа раб по рамото и отвърна. Не. Мисля, че и сам мога да си попълня празнотите. Но за Бога бъди внимателен и се пази. Раб се усмихна. Тъй вярно. Глава 16. Самолетът докосна настилката на старата военно-въздушна база Кларк в 3 часа през нощта. Нямаше посрещане с фанфари и духова музика, нито пък дипломатическа делегация. Старата база беше предадена на филипинското правителство, когато то реши да не подновява договора с американските ВВС за експлоатацията й. Пристигането им беше ненадейно, не беше планирано и никой не го очакваше. Гълфстримът беше прият от уморен технически екип, чието членове още не се бяха събудили и пет пари не даваха кои са новопристигналите. Една цистерна веднага паркира до самолета и двама души се заеха да зареждат резервуарите с гориво. Макмахан слезе пръв от самолета. Той беше посрещнат от човека от посолството за свръзка с фебере, който според плана беше вдигнат от леглото само преди час и му бяха наредили незабавно да пристига на летището, защото каца важна особа. Особата беше Макмахан и веднага, щом се озова на саме със служителя, той на бърза ръка му взе страха. Никой от посолството не трябваше да разбере, че той се намира във Филипините. Макмахан щеше да наблюдава отблизо посланик Кокс и когато му дадяха сигнал, щеше да закопчае белезниците на ръцете му. След като Макмахан се отдалечи от самолета, по стълбичката слезе рап с папка под мишница. Въпреки лепкавия влажен въздух, той носеше маслено-зелено елече, като на фоторепортерите. Елечето имаше доста джобове от вътрешната и от външната страна, беше много подходящо за съхранение на фотообективи и резервни филмови касети. В случая на Рап обаче, то беше натъпкано с резервни пълнители и боеприпаси към тях, заглушител за 9 мм пистолет, берета и осигурен срещу подслушване с пътников телефон. Един черен Линкълн Континентал чакаше в сенките на големите сиви хангари. Когато Рап стъпи върху пистата, лимузината светна с фаровете си три пъти. Мич се огледа и кимна на Колман, който чакаше на горното стъпало на стълбичката. Бившият тюлен се мушна отново в самолета. Стълбичката се прибра и крилатата машина се плъзна по пистата. Рап отиде до колата. Задната врата се отвори, а той за последно погледна самолета, който ролираше за излитане. После влезе в колата, затвори вратата и се обърна към събеседника си. Генерал-лейтенант Серхио Ризъл изгледа Рап като опитен познавач. Ризъл беше шефът на филипинската армия. Завършил беше академията в Уест, Пойнт и беше един от най-ревностните съюзници на Америка в страната. Той и генерал Флът поддържаха добри работни взаимоотношения, които датираха още от войната във Виетнам. Генерал Ризал реагира остро, когато в началото на 90-те радикалите в правителството отказаха да подновят договора за американските военни бази. След 21 години на диктаторски режим и репресии от страна на Фердинанд Маркус и съпругата му Имелда филипинският народ се разбунтува срещу военните и американските им поддръжници. Радикалите получиха своето и американците си заминаха. Помощите секнаха, економиката на страната се задъхваше. Не мина много време и мюсюлмански и комунистически партизански групи, държани изкъсо от режима на Маркус, подновиха опитите си да разрушат демокрацията в страната. Те съсредоточиха действията си на крайните острови на архипелага и започнаха да сеят хаос и разрушение. Моралът в филипинската армия се влушаваше с всяка изминала година, и с всяко следващо намаляване на дотациите, комунистите си пробиваха път към властта. След 10 години на пагубна политика, политиците в Манила най-накрая бяха решили, че може пък да не е чак толкова лошо американците да са наблизо. Вратата беше открехната. Американските военни започнаха отново да използват базите и прославените зелени барети се заеха с обучението на филипинските пехотинци как да се бият с партизаните. Крайно необходимата економическа и военна помощ беше увеличена но в тези бурни времена Ризъл се питаше дали това е достатъчно. Силите на противника вече бяха укрепнали значително. А пък сега този американец идваше да му каже, че в редиците му има предател. За първи път в цялата си военна кариера 58-годишният генерал Ризал беше изгубил надежда, че страната му може да бъде спасена. Раб не си направи труда да се представя. Беше прочел досието на Ризъл два пъти. Освен това генерал Флът, който добре познаваше филипинеца, му беше казал, че този човек не гледа с добро око на хората, които много приказват. Мич небрежно извади от чантата си папка и му я подаде. Генералът си сложи очилата и се зачете. След няколко минути затвори папката, свали очилата си, прецизно ги прибра в калъфа и бавно постави калъфа в джоба си. Лицето му бе като от камък. Значи генерал Моро е предател, проговори. Освен ако нямате друго разумно обяснение за случилото се. Генералът се намръщи. Нямам, Всъщност, ако сега се замисля за минали неща, тази версия ми звучи доста логично. Той потупа с пръсти папката. Абусеяв, които и без това се движат достатъчно свободно из територията ни, бяха притискани въгъла два пъти, но и двата пъти като по чудо успяваха да се измъкнат. А ние си мислехме, че щом Моро и неговите прехвалени командоси не могат да спипат бунтовниците, значи никой не е в състояние. Генералът поклати глава. Как е възможно да съм бил толкова глупав и сляп за случващото се? Приятели ли сте? Попита Раб. Не, никога не съм го харесвал, но той си има своите поддръжници. Добър политически играч е, хората му го обичат. Създал е нещо като култ към собствената си личност, което притеснява мен и още не колцина от известно време. На Раб чутото му хареса. Благодарение на информацията, която ЦРУ и разузнавателното управление на отбраната му бяха дали, знаеше, че командосите са предани до смърт на Моро. Съчетано с факта, че Моро има врагове в генералния щаб. Това даде на раб допълнителна увереност, че ще може да изпълни плана си, без да му се налага да прибягва до извиване на ръце. Как биха поступили хората му, ако го освободят от командването? Не знам. Намекът на американеца беше много ясен. Мога да го повикам в манила по десетки поводи до един законни. Но ако го арестуваме открито, ще възникнат осложнения. Той има много приятели, някои от които са доста популярни и крайни антиамериканисти. Те ще нададат вой, че вие стоите зад това. Ризал поклати тъжно глава и добави. А в страната ми има страшно много хора, които ще повярват на подобни измислици. Той погледна през стъклото. Нашите военни са много слаби в момента. Едва ли биха издържали на подобен скандал? Раб си каза, че неговият час е настъпил. Има и друг начин да излезете от ситуацията. Ризъл го погледна в очите за първи път. Моро е нарушил офицерската си клетва. Той е най-долнопробен предател. Раб посочи папката. Това тук е само върхът на айсберга. Ако го изправите пред военен трибунал, ще се съберат достатъчно доказателства да го осъдите на смърт. Можете да избирате да постъпите ли така или да предприемем нещо друго. Слушам ви, раб се поколеба. Двама американски тюлени. Започна. Загинаха по негова вина, а едно семейство продължава да е заложник, защото генерал Моро е помогнал на врага. Ако го арестуваме, в крайна сметка той ще бъде изправен пред трибунала и каквато и да е сегашната политическа ситуация, ще го осъдят и най-вероятно ще го разстрелят. Но както посочихте, подобен процес може сериозно да навреди на връзките между двете страни и на имиджа на филипинската армия. Мисля, че и двамата бихме предпочели проблемът да се реши по-деликатно. Трябва ми главата му. И стреля накрая. Ризъл се замисли. Какво се иска от мен? Произнесе след минута. Раб внимателно изгледа генерала, след което му изложи плана си. До обяд проблемът щеше да е елиминиран филипинският народ щеше да получи своя герой, загинал в борбата срещу мюсюлманските екстремисти. Глава 17 от Манила до остров Самар Гълфстримът извърши полет със средна скорост 1000 км в час за по-малко от 60 минути, след което кацна на неосветена част на писта в южния край на острова. Самолетът се задържа на земята броени минути, колкото Коулман и хората му да слязат и да разтоварят багажа. След това отново се понесе по асфалтовата настилка и се издигна в небето. Четиримата мъже стояха безмълвни на пистата, докато ревът на реактивните двигателите постепенно отслабваше и беше заменен от песента на джунглата. Все още бяха далеч от зоната на бойните действия, но инстинктивно се разпръснаха. Всеки от тях взе под наблюдение различен сектор. Бяха облечени в камуфлажни дрехи, лицата им бяха покрити с камуфлажен грим през раменете им бяха преметнати автомати. Самолетната писта и прилежащият район бяха собственост на японски бизнесмен. Той беше купил плантацията с площ около 5000 декара и си беше построил страхотна къща с изглед към океана. Както и обширно игрище за голф, Рап беше накарал хората си в Центъра за борба с тероризма към ЦРУ да проучат обекта. Оказа се, че през седмицата къщата се използва рядко и в момента в нея няма никой. Един човек се грижеше за стопанството, но те щяха отдавна да са се изпарили, когато той се събудеше и тръгнаше да проверява какво става. Двама от бившите тюлени, Кевин Хакет и Дан Стробъл, надянаха уредите за нощно виждане и поеха в противоположни посоки, стиснали автоматите си М, пипет с заглушители. Колман предпочете да не използва очилата за нощно виждане и се вгледа с невооръжено око в голямата къща на хълма, обляна от лунна светлина. Извади от джоба си малък бинокъл. Само портата и алеята водеща до сградата, бяха осветени. Колма насочи вниманието си към предната врата. Прислужникът беше отвън. Бившият тюлен се намръщи. Беше се надявал, че няма да се сблъскат с подобен проблем. Четвъртият от групата тихо се приближи до него. Хеликоптерът е тръгнал. Колман кимна, макар че още не бе чул характерния шум. Доверяваше се на Чарли Уикър повече, отколкото на собствените си сетива. Всъщност имаше вяра в очите и ушите на Уикър повече, отколкото на който и да е друг войн. Висок е 265 метър Уикър, приличен на малък елф, беше най-добрият снайперист, когато Колман бе имал честа да командва. Уикър беше единственият редовен военен в групата. Раб го беше изкрънкал от Тюлен, група 6. Когато заемеха позиции, Уикър щеше да е звездата на шоуто. След миг Колман вече можеше да долови шума на хеликоптера. Мене 60 g в летеше бързо, на сантиметри, над върховете на дърветата. Премина над главите на Коулман и хората му. Изведнъж машината зависна, снижи се и кацна меко с помощта на масивните амортизатори на колесника. Коулман и неговият екип наблюдаваха приземяването. Надяваха се да разполагат с най-доброто и по всичко личеше го бяха получили. Птицата принадлежеше към командването за специални операции на ВВС, беше част от 353-та група за специални операции, дислоцирана във военно-въздушната база в Кадена, Япония. Детайлите на операцията бяха доизяснени по време на полета им до Филипините. Раб беше съобщил на Коулман целта на мисията и му беше казал да се погрижи за конкретната реализация. Всякакви молби за помощ и техника трябваше да бъдат отправени към генерал Кембъл от Обединеното командване за специални операции във Форт Брак. Коулман имаше само едно искане. Просто, но много важно. Настоя за най-добрия екипаж. Както се видя при провалената операция за спасяването на семейство Андерсън, най-опасната част винаги се оказва проникването и изтеглянето. Колман спря до отворената врата на хеликоптера и потупа го гърба всеки от хората си, докато се качваха на борда. Когато всички се качиха, пилотът се обърна към тях. Върху черния му шлем бяха прикрепени очила за нощно виждане, в момента повдигнати нагоре. Колман му подаде лист с пътниковите координати. Приближи се ниско над дърветата и ние ще се спуснем с въжета. Пилотът кимна. Никой воин не се нуждаеше от повече обяснения. Всички участници в операцията съзнаваха, че действията им няма да се документират никъде. Пилотът въведе координатите в усъвършенстваната електронна навигационна система на хеликоптера. Колман се закопча с колана, защото знаеше, че им предстои диво препускане. Глава 18. Когато Дейвид влезе в кабинета на Монсеньор Лавен, Първото, което забеляза, беше напрежението в погледа на винаги веселия свещеник. А на Дейвид точно такива жестове не му трябваха. И без това вече се беше изнервил, докато настъпи часът на срещата. Само една грешка, един пропуск, и ще свърши след брутални мъчения в ръцете на собствените си хора. Дейвид изпитателно изгледа отеца. Какво има? попита. Нищо, отвърна Лавен, посочи вратата зад себе си и се наведе над някакви документи на бюрото. Нещо не беше както трябва. Но какво? Дейвид не можеше да разбере. Поколеба се за кратко, но после си наложи волята да влезе вътре. Имаше чувството, че от другата страна го чака неприятна изненада. Когато отвори вратата, се оказа, че интуицията не го е излъгала. Там, на обичайното си място, в другия край на масата, седеше Ейп Спилман. Този път до него обаче имаше и друга фигура. Дейвид не можеше да различи чертите на непознатия, но не му беше и необходимо. Голямата плешива глава и раменете като на бик можеха да принадлежат само на един човек – Бен Фридман. Дори името му беше достатъчно да предизвика омраза и страх у мнозина. Но у Дейвид то пораждаше и дълбоко уважение. Из целия западен бряг сигурно нямаше по-ненавиждан човек от Бен Фридман. Като генерален директор на МОСАД работата му беше да води тайна война с враговете на Израел. Израелските сили за отбрана се бореха с терористичните групи на окупираните територии по по-открит начин – но най-мръсните акции бяха приоритет на Мосад. А Фридман беше главният архитект на много подобни акции през последните две десетилетия. Зрението на Дейвид се адаптира към слабата светлина и той можа да различи по-добре човека до Спилман. Макар и никога да не се бяха срещали, двамата кръвни врагове се познаваха много добре. Никой не проговори. Напрежението нарастваше. Спилман се изнерви, че приятелят му може да размисли и да си тръгне. Затова реши пръв да наруши мълчанието. Джабрил, извини ме, че те изненадвам по този начин. Мога да ти обясня. Дейвид премести погледа си върху стария си приятел. Предпочете да не казва нищо. Хванат неподготвен за идеята към клуба им да се присъедини още един човек. Палестинецът разбираше, че е трябвало да бъде по-предпазлив. Информацията, която беше дал на Спилман при последната им среща, щеше да разтърси стените на института, както наричаха Мусад посветените и да накара някои там да се пробудят от летаргичния си сън. Дейвид бавно се приближи до двамата и седна. Не, както обикновено на стола срещу Спилман, а на един от крайните. Посланието беше ясно. Ще ги изслуша, но няма да се съгласява. Другото, което искаше ясно да се разбере, беше, че не се доверява на чудовища като Фридман. Но тъй като бе прагматик, Дейвид знаеше, че всяко действие си има противодействие. Не знаех, че можем да си водим гости. Със сигурност и аз щях да намеря някой подходящ, изрече бавно. Спилман не се усмихна на шегата. Повярвай ми, идеята не беше моя. Възрастният професор вътрешно кипеше от гняв, че Фридман е настоял да го придружи. Сякаш отдавна беше забравено, как като оперативен офицер самият Фридман се е противил шефовете да се срещат с неговите агенти. Според професора Фридман беше побъркан на тема контрол. Той беше човекът, който раздухваше пожара на палестинско-израелската омраза. И сега имаше опасност пак той да развали трудно спечеленото му приятелство с Джабрил. Тъй като познаваше Спилман достатъчно добре, Дейвид разбра, че професорът е искрен с него. Кимна му в знак, че за сега приема думите му за чиста монета. Фридман се наведе напред, сложи косматите си ръце на масата и попита дрезгаво. Знаеш ли кой съм? Разбира се. Знаеше, че Бен Фридман е роден в Ярусалим през 1949 година, че е герой от 6-дневната война от 1967 година, че след войната е бил прехвърлен в Аман, военното разузнаване на Израел, а по-късно е дошъл в Мосад. В Мосад той бързо бе станал един от най-ефективните кидони или убийци. Неговата специалност бе издирването и ликвидирането на членовете на Отряд 17, елитната част на Ясера Рафат. Способността му неуморно да преследва хора по всички континенти бе направила от него един от най-страховитите войни за палестинците Държах те потоко от години, каза Фридман А от известно време чаках да дойде и този ден Дейвид се запита дали шефът на МОСАД е имал предвид срещата му с него Или възнамерява да го удуши с големите си ръце Може би и двете Не се съмняваше, че Бен Фридман е омесен от същото тесто като терористите, които управляваха народа му Имаше и много въпроси, които Дейвид би искал да зададе на ангела на смъртта, седнал срещу него. Имаше обаче и график, който да се спазва, цели, които да се постигнат, и държава, която да бъде създадена. А пък и мисълта, че човекът до него ще бъде поставен под огромен натиск през следващите две седмици, действаше утешително. Затова Дейвид преглътна гордостта си и отвърна: И аз също чаках срещата с теб. Фридман и Сумтя, сякаш за да демонстрира, че не вярва много на събеседника си. Кажи ми, Джабрил, и ме извини, ако звуча мнително. Такава ми е работата. За онази среща до вечера. Защо всичките тези хора ще рискуват да се съберат на едно място? Дейвид се запита доколко е ефективно разузнаването на Фридман. Много вероятно беше той да има агенти, които да му дадат необходимата информация, за да сглоби мозайката. Сами по себе си къщетата информация не означаваха нищо, но заедно съставяха доста ясна картина. За тях не е нещо необичайно да се събират под един покрив, отвърна откровено. Плешивият мъж обаче продължаваше да е скептик. Водачите на Хамас, шефът на Палестинското общо разузнаване и ръководството на отряд 17. Да не би да е обичайно, че всички те се събират, за да планират заговор за унищожаването на моя народ. Да, трудно ми е да повярвам, че могат да се гледат спокойно един друг. Да кажем само, че са обединени от омразата си към вас и жаждата за пари. Сега нещата започнаха да се проясняват за шефа на Мусад. Първоначално си мислеше, че Джабрил е поканен на срещата на терористите като финансов експерт, но сега разбра, че не е само това. Възможно беше благодарение на уменията си да набавя средства, той сам да е свикал тази среща, за да раздаде парите. Ами ти, кого мразиш ти? Старая се да не мразя. Влияе на взимането на решение отвърна хладнокръвно Дейвид. Но може да бъде и много мотивиращо. Да, така е. Но вижте докъде ни доведе нас. Фридман се облегна назад и отново сянка скри лицето му. На Дейвид му се прииска да беше възможно ей сега, в момента да го убие. Можеше да го направи. Можеше да прекара остатъка от дните си в израелски затвор, третиран като животно. Но самоубийството не влизаше в плановете му. Може би някой ден щеше да му се отдаде възможност. Но сега трябваше да сключи сделка с дявола. Фактът, че ще използва убиеца на палестинци за своите цели, го огорчаваше. Бен Фридман имаше много общо с хората, с които Дейвид щеше да се срещне до вечера. Жалко, че не можеше да накара и него да присъства. Едно черно дипломатическо куфърче беше извадено изпод масата, а след него и още едно. Фридман ги сложи пред Дейвид. Както поиска. Отвори едното. Всяко съдържа и половина пластичен експлозив с 4. Ти ги поиска и предполагам си наясно за какво ще ги употребиш. С нощи до късно се беше водил спор между израелските топ експерти по антитероризъм и Спилман. Въпросът, който вълнуваше всички, беше как агентът на Спилман ще извърши операцията. Дали ще използва куфърчетата за самоубийствен атентат, или ще ги остави, ще се отдалечи и ще ги взриви с дистанционно управление. Мненията бяха разделени по-равно. Спилман настояваше, че е невъзможно Джабрил Хатаби да извърши самоубийство, а аналитиците държаха на своето, че плащат за палестинец Камикадзе. Това разногласие накара Фридман да вземе някои предохранителни мерки. Дейвид кимна и огледа куфърчетата. Бяха най-обикновени черни марка Самсонайт. Щеше да ги претегли, като се прибере в апартамента си. Съмняваше се, че израелците ще са сложили повече експлозив. Протегна ръка а детонаторът. Ето, както поръча. Фридман му подаде черен електронен часовник Casio. Натисни бутона за сверяване и бутона старт стоп два пъти в течение на 3 секунди, за да взривиш експлозива. Благодаря. Дейвид взе часовника, огледа и него, след което го пъхна в единия от куфарите. Само за ваша информация, господин Фридман, смятам да се отбия на доста места. Фридман се намръщи. Не съм чак толкова наивен. Ухили се Дейвид. За да повярвам, че часовникът има само един детонатор. Знам, че бихте дали мило и драго за главата ми. Не си мислете, че можете да взривите куфарчетата. До вечера ще предприема дълго пътешествие и ще спра в много къщи, преди да стигна до крайната точка. Само аз знам къде и кога ще сложа бомбите. Разбирам, че ви е трудно да се доверите на палестинец, но повярвайте ми, и аз като вас искам тези хора да са мъртви. Фридман Кимна, операцията си е твоя. Как ще я проведеш, си е твоя работа. Има ли нещо друго, което трябва да знам? Шефът на МОСАД се поколеба. Имаше много въпроси, но сега не беше време за тях. Ако този палестинец се докажеше до вечера и успееше да оцелее след взрива, щяха да имат и други възможности да си поговорят. Затова поклати голямата си глава и отвърна. Не, но защо Джабрил? Чудей вид гласа на приятеля си, докато взимаше куфарите. Палестинецът погледна към Спилман. В очите му се четеше искрена тъга. Не се ли сещаш? Може би, но искам да го чуя от теб. Мъжете, с които ще се срещна, не искат мир. Докато те са водачи на народа ми, няма да постигнем нищо друго, освен омраза и смърт. С тези думи Дейвид грабна куфърчетата и излезе от стаята. Глава 19 Хеликоптерът на американските ВВС се устреми над спокойните, огрени от луната води на залива Лейте. Пред тях се простираше остров Динагат, мястото, където двама техни колеги бяха застрелени преди броени дни. Само един от мъжете в хеликоптера беше на редовна военна служба, но това нямаше значение. Тюлен се става за цял живот. Тюленът не излиза в пенсия. Коулман и хората му се бяха разположили край страничните врати на хеликоптера, по двама от всяка страна. Бяха седнали на ръба, краката им висяха във въздуха. Всеки от командосите се беше завързал с обезопасителни ремаци в случай, че на машината се наложеше да извърши рязка маневра. Всички бяха с очила за нощно виждане. В допълнение Колман се беше включил към вътрешната радиовръзка, за да комуникира с пилотите. Те докладваха за четири обекта, засечени с тяхната радарна система FLIR, които се приближаваха към острова от изток. Точно на време. За да замаскира по-добре проникването на групата, Колман беше наредил хеликоптерите от Бело Улт да прелетят над острова, докато те се спускат големите СН-53 си и Стелиан щяха да минат малко по на юг от целта им, докато техният Пейв Холк щеше да се появи от север под прикритието на скалната верига. Коулман не се притесняваше, че могат да ги засекат с радар. Щяха да летят прекалено ниско, за да се случи подобно нещо. Проблемът беше, че когато слънцето изгрееше, те трябваше да са заели позиция на не повече от километър от лагера на генерала. За тази цел хеликоптерът им Пейв Холк трябваше да ги свали по-близо до целта. Наблюдателите от полевия команден пункт сигурно нямаше да чуят бръмченето на хеликоптера в тежкия и влажен тропически въздух. Но ако генералът решеше да изпрати разузнавателни групи, проблемът щеше да е значителен. Коулман не искаше да поема на оправдани рискове, когато можеха да се спуснат без машината да каца. Спокойните води по тях изчезнаха и бяха заменени от пясъчна брегова ивица. После дойде ред на джунглите. Коулман погледна надолу. Летяха толкова ниско, да му се стори, че може да се протегне и да откъсне листо от някое дърво. Хеликоптерът се заиздига над едно възвишение, използвайки усъвършенствания си радиолокатор за следване на релефа. Пилотът спокойно обяви, че остава една минута до спускането, когато машината се наклони наляво, а после и надясно, лавирайки през въздушните потоци. Колман си сложи кожените ръкавици, стегна ги добре и се хвана за тежкото дебело въже което лежеше между него и Кевин Хакет. Пилотът обяви готовност 30 секунди и поиска от бордовите стрелци да докладват. Мъжете от двете страни на машината огледаха района за техните 7,62 мм уредия миниган и след миг докладваха, че всичко е чисто. Един по един хората му разкопчаха обезопасителните ремъци. Сърцето на Колман заби по-бързо, когато вертолетът започна да се снижава. Беше тренирал тези действия стотици пъти. Въпреки това, беше виждал как опитни мъже загиват при спускане с въже. В секундата, в която Колман чу сигнала за тръгване от пилота, изхвърли края на дебелото въже навън и свали слушалките за вътрешна радиовръзка. После стисна въжето, отласна се, придърпа го по-близо до гърдите си и отпусна хватката. Първите десети на метра падаше като камък, на последните три задейства специалното устройство и забави спускането кубинките му нагазиха в потока и той се озова до коленете във вода. Отстрани се от въжето и описа с цевта на заглушение МП-10 бреговете на потока. Очилата му за нощно виждане проникваха дълбоко в непрогледния мрак. В слушалката си чу как всеки от хората му се отзовава, след като докосне земята. Екипът бързо прекуси рекичката и се насочи към определеното място за сбор на източния бряг. Хеликоптерът се завъртя на 180 градуса и след като въжетата бяха издърпани, се насочи обратно към океана. Обикновено въжетата се изхвърляха през борда, но при тази мисия нямаше време да ги събират и заравят. Трябваше да стигнат върха преди изгрев. Проникването от по-малко от 10 секунди. Коулман и групата му незабавно поеха към целта си. Уикър поведе колоната следван от Коулман, Хакет и Стробъл. До един бяха на штрек и за най-малкия знак, че не са сами. Първата им задача беше да изминат колкото може по-голямо разстояние от мястото на проникване. Хеликоптерът на филипинската армия доближи острова от югозапад, докато изгряващото слънце хвърляше оранжев блясък над хоризонта. Рап седеше в задната част на машината Бел Едно Хюи, заедно с един полковник от специалните сили от штаба на генерал Ризъл. На ризал не му хареса идеята да изпрати Рап в лагера на генерал Моро без придружител. Затова нареди с него да иде най-довереният му помощник, за да е сигурен, че на загадъчния американец няма да му се случи нищо. Рап не гледаше с голям ентусиазъм на идеята някой непрекъснато да го наблюдава, но трябваше да признае, че ако нещата се объркат, щеше да е по-добре да има на разположение високопоставен филипински офицер от специалните части. Ризал го беше уверил, че полковник Барбоза не е голям почитател на генерал Моро. Моро беше служил под командването на Барбоза и изпитваше подозрение към действията му. Доказателството, което рап донесе със себе си, потвърди до голяма степен подозренията му. За щастие полковник Барбоза не беше много приказлив. Раб пътуваше с него повече от 2 часа, но офицерът бе произнесъл само няколко думи. Качиха се на самолета на генерал Ризал в Манила малко преди 4 сутринта и отлетяха за Соригал в централната част на Филипините. После се качиха на Хюи за относително краткия полет до остров Динагат. Раб проведе само два разговора по защитение си с пътников телефон. И двата бяха с Ирини Кенеди. При единия потвърди, че Макмахан е готов да наблюдава посланик Кокс, а при втория, че екипът на Колман е проникнал успешно. Дали бяха стигнали до уреченото място или не още, той не знаеше. Мич можеше да се свърже директно с тях, но устоя на изкушението. Знаеше, че сами ще му се обадят и ще му съобщят каква е ситуацията, когато имат готовност. Планът беше Колман да му звънне, щом заемат позиция. Глава 20. Дейвид беше получил ясни инструкции. В 6 вечерта, когато тесните улици на Ярусалим бяха задръстени от автомобили, той трябваше да мине през църквата на всички народи на улица Ерихон и да се отправи на север. Рейндж роувърът спря пред църквата, Дейвид благодари на шофьора, слезе от джипа и пое към завоя. Беше ослепителен в тъмно синия си италиански костюм, бяла риза без вратовръзка и черни обувки. Слънчевите му очила бяха маркови, гъстата му черна коса беше пригладена назад. Строгият външен вид на Дейвид несъмнено го открояваше сред тълпата, но сега с двете куфарчета в ръце застанал близо до джемията Ал Акса. Той се набиваше в очи още повече. Сложи куфарчетата на земята и бръкна в джоба за цигарите си. Запали си една и се опита да си придаде небрежен вид. Огледа се, църквата срещу него беше любимо място за посещение на туристите християни. Църквата на всички народи или църквата на агонията, както беше известна отпреди, не беше най-подходящото място за начало на пътешествие като неговото. Никой друг палестинец не би започнал важното си пътуване от такова знаменателно библейско място. Освен това, ако имаха и най-малкото подозрение, че се е срещал с шефа на Мосад, хората му щяха да го подложат на неописуеми мъчения. Никога не биха склонили да играят такава сложна игра. Слънцето още бе високо. Спускаше се ранна при вечер. Дейвид огледа улицата. Те бяха някъде там и го наблюдаваха. Израелците, палестинците, също може би. Дейвид се надяваше Бен Фридман да не е чак толкова глупав да се опита да го проследи. Ако хората, които щяха да го откарат до мястото, изпитаха и най-мъничко съмнение, че ги следят, щяха незабавно да отменят мероприятието. Срещата до вечера беше нещо знаменателно. Всички щяха да го чакат с нетърпение, като лакоми деца. Искаха си парите и бяха готови да поемат риск. И все пак Дейвид се питаше какво са намислили Фридман и шпионите му от Мусад. Беше ги предупредил да не поставят предаватели в куфарчетата. Причината беше очевидна. Хората, натоварени с охраната на срещата, щяха да ги открият незабавно, и на Фридман това му бе пределно ясно. Алладей и даваше сметка, че Израелецът никога не би му се доверил до толкова. Да го остави да се разхожда където си поиска с 7 кг пластичен експлозив. Беше установил точното тегло, веднага щом се прибра в апартамента си. Хората на Фридман бяха поставили по 3,5 кг смъртоносен експлозив в куфърчетата, а не по 2,5, както им беше казал. Така всяко куфърче тежеше с 40% повече. Това щеше да го затрудни, но той имаше план, който да му позволи да се измъкне невредим след взрива. Хвърли наполовина изпушената цигара на улицата, вдигна куфарчетата и пое на север. При първото кръстовище пресече и продължи по край гроба на Дева Мария. Малко преди следващата пресечка светло син микробус, Тойота се закова до него. Страничната врата се отвори. Дейвид скочи вътре с тренирано движение. Потеглиха още преди да бе седнал. Някой отзад затвори вратата и в същото време мъжът до него започна да претърсва всеки сантиметър от тялото му за оръжие. Глава 21. Стъпваха крайно предпазливо. Избягваха малките камъчета и търсеха по-твърда почва под краката си. През цялото време поддържаха дистанция помежду си. Темпото определяше Уикър, а останалите трябваше да не изостават и да не изпреварват. Безшумното придвижване в пълния мрак, по непознат и враждебен терен, с 15 кг багаж на гърба, е може би най-трудното изкуство, което един командус от специалните сили освоява. Четиримата мъже, които тази нощ си проправяха път през джунглата, бяха овладели до съвършенство необходимите умения. Откакто хеликоптерът ги остави, бяха напреднали доста. Но теренът не позволяваше бързо придвижване. Колман вече започваше да се съмнява, че ще могат да заемат позиции на уреченото място до изгрев слънце. В редките мигове, когато гъстата растителност над тях се разтваряше, той виждаше как небето избледнява до тъмно сиво. Погледна часовника си. Слънцето скоро щеше да се покаже. Стиснал автомата в готовност. Колман потърси през очилата за нощно виждане някаква твърда повърхност, за да може да прескочи едно паднало дърво. Постави десния средна точка си крак върху обраслия смък дънер, погледна към уикър и замръзна на място. Чарли Уикър стоеше напълно неподвижен, дясната му ръка, без свита в юмрук. Колман незабавно вдигна стиснат песник. Знак за тези зад него да спрат. Бившият командир на тюлените се взря напред в здрача, за да види какво е обезпокоило водача му. Изминаха няколко секунди, заредени с напрежение. Уикър направи знак на Коулман да се приближи. Можеше да го повика по миниатюрната радиостанция, но предпочете да използва сигнал с ръка. Коулман внимателно прекрачи дънера и безшумно като котка се озова до Уикър. Горе някой се движи, прошепна в ухото му снайперистът. Коулман напрегна зрението си и отвърна също шепнешком. Не виждам нищо. Водачът на групата посочи с пръст ухото си. Беше чул, не беше видял. Животно? Попита Колман. Уикър поклати глава. Човек е! Ще се промъкна да проверя. Колман кимна. Без да сваля поглед от Уикър, той вдигна ръка и с жест повика хакет и стробал. Ако Уикър се натъкнеше на неприятности, те трябваше да са готови да му помогнат. Когато се приближиха до него, той им каза за откритието на Уикър, след което тримата поеха отново напред един след друг. Продължиха да се катерят по левия бряг на поточето. Стигнаха до мястото, на което теренът ставаше по-равен растеше трева. Вървяха приведени, като стъпваха леко и се движиха близо до надвисналите клони на дърветата. След като заобиколиха и следващия завой на потока, Колман забеляза уикър на около десетина метра пред тях, коленичил до едно дърво. Сега командират също чу Двама мъже си говореха с приглушен тон. На Коулман тази промяна в ситуацията никак не му хареса. Динагат не беше малък остров. Дълъг бе над 50 км, а широк – 20. Имаше само един главен път, който го пресичаше от север на юг, а те бяха далеч от него. Шансовете в тази пустош да са се натъкнали на местни жители по това време на денонощието бяха нищожни. В памета на Коулман изплува мисълта за двамата тюлени, загинали недалеч от тук беше видял със собствените си очи доказателството за провала на мисията, но умът му не побираше как се е разчуло и за сегашната им суперсекретна акция. Раб го беше уверил, че кръгът от хората, посветени в плановете им, е много тесен, а броят на онези, които знаеха за операцията с подробности, като мястото и времето на проникването, например, беше ограничен до членовете на бойната им група и пилотите, които ги бяха стоварили. И въпреки това не бяха сами в джунглата. Уикър се обърна към командира си. Посочи с два пръста към очите си, след което вдигна три пръста. Това означаваше, че е забелязал трима противници. Коулман се извърна към хакет и стробъл, посочи ги изтисна и умрук. Двамата кимнаха и Колман тръгна напред. Трябваше му почти минута, за да стигне до уикър. По пътя доловит и тюнев дим в въздуха. Въздъхна. Почти не беше завярване, че тези, които възнамеряваха да им устроят засада, са толкова тъпи, че са запалили цигари. Но Колман беше виждал доста хора да вършат глупави неща по време на война. Когато стигна до позицията на Уикър, той видя въпросните мъже да стоят на 15 метра от него. Намираха се от другата страна на потока, до нещо, което приличаше на мост от паднали дървета и камъни. Водата под моста бълбукаше, тъй като потокът се вливаше в кръгло езерце. Над земята се беше спуснала лека мъгла. Бившият командир на тюлените забеляза малък водопад и чу шума от спускаща се вода. Този шум щеше да маскира приближаването им. Двете танга бяха въоръжени с автомати АК-47, лесно разпознаваеми по дъговидните пълнители. Третият носеше някаква пушка. Бяха провесили оръжията през рамо с цевите надолу. Колман се удиви от подобно глупаво поведение. Които и да бяха тези трима филипинци, очевидно не бяха много умели войни. Дори и да бяха преминали основно военно обучение, със сигурност вече бяха забравили доста от важните принципи на боя. След като ги наблюдава в продължение на още няколко секунди, Колман реши, че не са дошли, за да им устроят засада. Най-вероятно бяха от Абусаяв. Начинът по който се държаха, говореше, че не са много загрижени за безопасността си. Ако тези бяха най-добрите в редиците на терористите и слямисти, шансовете за успех на спасителната операция бяха високи. Възможно беше тези мъже да са членове на някоя местна милиция или работници от някоя от фермите на острова. Според разузнавателната информация, местните жители ходаха въоръжени ден и нощ. Тюлените са много добри в търпеливото изчакване и наблюдаване на врага. Но в момента Колман трябваше бързо да качи екипа си на върха на планината. А върхът все още се намираше на около 400 метра от тях. Вариантите за действие бяха три. Първият, най-простият и най-нежеланият, беше да убият тримата филипинци. Ако беше уверен, че са от Абу Саяв, и сам щеше да ги застреля с удоволствие. Слабата страна на този план обаче беше, че ще трябва да слязат от върха, когато приключат задачата си. Трима липсващи терористи щяха да предизвикат прекалено голямо внимание към този район. Най-лесният вариант беше да не правят нищо. Да чакат, докато непознатите си тръгнат, след което да продължат. Но те не разполагаха с много време. Трябваше да стигнат догоре. И то бързо. Това за нещастие означаваше да се изтеглят и да заобиколят филипинците. На Колман не му се искаше да си признае, но ставаше все по-ясно, че няма да успеят да се качат на хълма на време. Командират на екипа усети ръката на Уикър върху своята. Водачът направи знак, че се приближават още двама души. Слухът на този човек беше феноменален. Коулман, който далеч не беше новак, не беше чул нищо. Изведнъж тримата филипинци до моста хвърлиха цигарите и ги стъпкаха. Един по един те свалиха от рамо уражията си. Коулман чу как някой им заговори нещо. Двама от мъжете изтичаха от другата страна на мостчето и заеха позиции, в същия момент от джунглата излезе четвърти. Носеше автомат М-16. Колман и Уикър залегнаха като един. Нямаше грешка, но водошлият беше с очила за нощно виждане. Двамата командоси се заслушаха в долитащите шумове. След известно време, което им се стори цяла вечност, Колман надзърна и зад дървото. От тук се виждаше само едната страна на моста. Мъжа с уреда за нощно виждане го нямаше. Той внимателно се спусна на земята и бавно запълзя към потока. Отново виждаше целия мост. И ето, откри човека, когато търсеше. Онзи беше вдигнал нагоре очилата за нощно виждане и говореше нещо на двамата мъже от другия край на моста. Махна в противоположна посока на мястото, откъдето беше дошъл, и другите двама веднага тръгнаха натам. Мъжът с мъж 16 отново надяна уреда за нощно виждане и се заоглежда. Колман безшумно се върна зад дървото. Най-разумно за момента беше да останат на местата си, без да помръдват. По-добре беше да не рискуват да привличат вниманието върху себе си. Докато отново си изброяваше на ум възможностите за действие, Колман се запита дали не са ги забелязали, когато са проникнали тук и дали сега бунтовниците не се опитваха да заградят района. Ако пристигнаха още хора и тръгнаха да претърсват джунглата, значи ги бяха открили. Командират се заеда да обмисля как да им устроят засада. Щяха да я проведат в движение. Колман ще остави Уикър на мястото му и заедно с Хакет ще изчакат врага да се отдалечи от тях и да стигне до потока, докато се озоват във фланговете му. После Стробъл и Уикър ще стоварят огъня си върху тях от едната страна, а той и Уикър от другата. Няма да е трудно с безшумните си оръжия да повалят поне 12 от лошите, преди да е проехтял първият предупредителен изстрел. Коулман тък му се канеше отново да се оттегли, когато Уикър силно го стисна за ръката. Той видя, че водачът му също наблюдава моста от другата страна на дървото. Не повярва на очите си. Трябваше му секунда, за да възприеме случващото се на моста. И в следващия миг осъзна, че пръстът му се е озовал на спусъка на неговия МП-10. Глава 22. Колман наблюдаваше невярващо как пътима души с европейски черти. Двама възрастни и три деца минават пред него като в сън. Рижевите им коси контрастираха с черните коси на въоръжените мъже, които ги водеха бяха завързани един за друг, явно бяха търпели глад и малтретиране. Майката вървеше отпред, двете деца бяха по средата, а най-отзад пристъпваше бащата, понесъл най-малкото дете. По пътите им се тътреше пазач. Тъжната процесия се скри в джунглата. Колман, който само преди малко бе проклинал лоши им късмет, сега сияеше. Посред необятната джунгла, посред филипините, те току-що се бяха натъкнали на американското семейство, издирвано от седмици. Да заеме позиции и да подкрепи раб беше неговата приоритетна задача, но не можеше да устои на отдалата му се възможност. Уикър се наведе и му прошепна в ухото. Преброих 21. Колман кимна и направи знак на Уикър да тръгне напред и да провери обстановката. После, като закри с длан устата си, тихо каза в микрофона: Кевин и Дан, идвайте тук. Малко по-късно групата се събра около моста. Небето просветляваше. Докато Коулман разказваше на кратко видяното на Хакет и Стробал, Уикър провери пътеката, за да се увери, че никой не ги преследва. След като се върна, водачът изложи набързо вариантите за действие и четиримата отправиха погледи към върха на планината, където трябваше да са стигнали до изгрев слънце. После обърнаха глави към тясната кална пътека, по която отвлеченото американско семейство и похитителите им бяха тръгнали. Тюлените се обучават да мислят независимо на бойното поле, ала никой от екипа не беше готов за подобен развой. Имаха определена мисия и Коулман за нищо на света нямаше да остави раб да се оправя сам. И в същото време Хич не му си искаше да загубят Андерсонови. Стандартните оперативни процедури повеляваха да се изкачи на върха и оттам да докладва по радиостанцията, че е забелязал Андерсонови. Здравият разум обаче му подсказваше, че втори път може да не му се отдаде възможност да види заложниците. Спътниците и разузнавателните самолети не можеха да проникнат през гъстата джунгла. Нямаше надежда заложниците да бъдат открити от въздуха. Ако Коулман съобщеше по радиостанцията координатите, щеше да им е нужен цял ден, че и повече, за да се включи нов екип. До тогава следите със сигурност щяха да са неизползваеми. Отговорът му хрумна изведнъж. Как би поступил раб на негово място, беше очевидно. Решението не бе идеално, но при създалите се обстоятелства беше оптималният вариант. Бившият командир на Тюлен, група 6, направи знак на хората си да приклекнат до него, след което им изложи в подробности предстоящите действия. Глава 23 бяха минали северно от Рамала, после до Наблус. Сменяха колите във всеки град. Дейвид нямаше никаква представа нито кога, нито къде ще се състои срещата само че със сигурност щеше да я е след като се стъмни. Движението им на север можеше да е просто за заблуда на евентуални шпиони. После можеше отново да сменят посоката, а можеше и да блуждаят от един град в друг, докато не се уверят напълно, че никой не ги следи. Когато мракът започна да се спуска, те влязоха в един закрит паркинг. Дейвид беше любезно бутнат от жълтото палестинско такси в бяло, паркирано до първото. Накараха го да легне на задната седалка и го покриха с одеяло. После потеглиха рязко от паркинга и се запромъкваха из улиците на Наблус. Приблизително 20 минути по-късно те пак спряха. Някой вдигна одеялото от Дейвид и отново му казаха да излезе от колата. И за втори път той се озова в осветен покрит паркинг. Изобщо не знаеше къде се намира. Известно му бе, че е на западния бряг. От другата страна на алеята до друга кола стояха трима мъже и пушиха. Двама бяха провесили автомати, третия Дейвид позна моментално казваше се Хасан Рашид. Работеше за палестинското общо разузнаване. Службата трябваше да се бори с тероризма и да работи за укрепването на мирните взаимоотношения с Израел, но като всяко нещо, свързано с ООП, и тя беше корумпирана до дъно. Хасан Рашид беше уличен разбойник, превърнал се в един от преданите помощници на Ясер Арафат още в детството си. Беше израснал в Наблус и активно бе участвал в интифадата през 1987 година но не като хвърлял камъни по израелските войници. Докато конфликтът се ожесточаваше, Арафат съзря възможност да консолидира властта си и скъса с палестинските екстремистки групи, като в същото време призова за създаването на палестинска държава, която мирно да съществува заедно с еврейската. Това беше истинският гамбит на Арафат, за да спечели уважението на международната общност. Планът обаче криеше риск тъй като за един арабин е равносилно на богохулство да се отклони от линията за пълно унищожение на еврейската държава. Поради дръзкия ход на Арафат, различните групи под слабия, контрол на палестинското обединено национално командване се разцепиха. Ислямски джихад и Хамас се обърнаха срещу Арафат и кръвта започна да се лее. Рашид помогна на ООП да се задържи в наблус, като извършваше изключителни жестокости срещу всеки ислямски екстремист, обявил се против Арафат. На Дейвид не му беше лесно да прикрие ненавистта си към този човек. Докато стоеше с двете куфарчета в краката си, Рашид изстреля с пръст фаса си във въздуха. Той се приземи на сантиметри от Дейвид, по обувките му се разпиляха искри. Върху белязаното лице на Рашид се разля ехидно самодоволство. Е, красавец, какво си ни донесъл тази вечер? Дейвид реши да не отговаря. Неговият ранг в редиците на палестинската съпротива беше недостижим и ако Рашид мислеше, че с хулиганското си поведение ще го оплаши, следваше да му напомни, че всеки трябва да си знае мястото. Рашид тръгна към него. Още ли не си ми ядосан след всичките тези години? Не, обичам те като роден брат. Хайде, хайде, красавецо! Всички знаем, че ти хареса. Страшно много ми хареса. Всъщност може и да се съберем някой ден и тогава ще ти завра лезен прът в задника. Като знам пристрастеността ти към малки момченца, съм удивен, че още не си опитал. Усмивката на Рашид се стопи. Той вдигна юмрук и замахна. Голяма грешка. Повечето удари, които беше нанасил напоследък, бяха повързани за стол или за тава на мъже. Уменията му в уличния бой вече не бяха като едно време. Затова, когато Дейвид отстъпи леко в страни, юмрукът пропусна целта и Рашид залитна. Чашата преля. Този човек го беше отвлякал и го беше измъчвал. Задето имаше приятели, евреи, когато бе юноша. Тогава някой беше подшушнал на об, че Джабрил Хатаби симпатизира на врага. И от организацията бяха наредили на Рашид, уличния бандит, да му даде урок. От онази случка бяха минали 20 години. И сега Дейвид беше готов да се разплати с човека, съсипал младостта му. Той се извъртя на 360 градуса, прехвърли куфарчето в дясната си ръка. И так му, когато разгневеният рашит се накани да нападне втори път, тежкото куфарче го улучи в носа така, че се чуи спукването на коста. Ударът запрати палестинеца право в багажника на отворената кола. Мониторите, които предаваха изображение от целия западен бряг, просветваха. Бен Фридман беше изпълнен с очакване. Беше си наложил да използва хората си ограничено и разумно. За удара, който замисляше, щеше да е необходима умела ръка. До вечера щеше да отмъсти за смъртта на стотиците загинали невинни израелци. Палестинците, с които Хатаби щеше да се срещне, бяха мозъците на всички самоубийствени бомбени атентати, разтърсили родината му и вкарали израелската економика в тежка криза. По заповед на Фридман, техниците от Мосад бяха поставили по едно високотехнологично устройство във всяко от куфарчетата. Устройствата предаваха сигнали, приемани от навигационните спътници и имаха монтиран часовников механизъм с дистанционно управление. На всеки 5 минути устройствата се задействаха и след 6 секунди отново се изключваха. Спътниковата система за глобално позициониране записваше координатите на куфарчетата с точност до 2 метра. После устройствата се изключваха, за да не бъдат засечени от детекторите. Фридман най-добре разбираше какви мерки за сигурност прилага противникът, за да запази дейността си в тайна. Всъщност, той беше главната причина за подобна параноя. Главният директор на МОСАД имаше солиден опит в областта на ликвидациите. През 1972 г., когато по време на Олимпийските игри в Мюнхен 11 израелски спортисти бяха взети за заложници от палестинската терористична група Черният Септември, Бен Фридман също беше там. Стоеше рамо до рамо с легендарния си учител, тогавашният директор на МОСАД Свиза Мир, докато германската полиция с неумелите си действия провали цялата спасителна операция. Резултатът беше смъртта на всички израелски заложници. И сякаш подобна трагедия не беше достатъчно обидна за Тел Авив. Двама от оцелелите терористи по-късно бяха пуснати от германските власти. Мосад взе нещата в свои ръце. За мир убеди министър председателя Голдамейр да действа. През следващите 9 месеца се проля много кръв, а Фридман се прояви като един от най-ефективните ликвидатори на Мосад. Първата мишена беше Уайлд Свайтер, представител на ООП Фрим. На 16 октомври Фридман се приближи зад Свайтер на улицата и изстреля два куршума в тила му. Два месеца по-късно Фридман участва в екипа, който уби Махмуд Хамшари, като постави бомба в телефона в парижкия му апартамент. Устройството беше детонирано с дистанционно управление и представителят на ООП беше буквално обезглавен от взрива. Но коронният удар на Фридман бе на 13 април 1973 г. Елитна група агенти на МОСАД и командоси извършиха нападение в центъра на Бейрут. Мишените бяха трима от най-високо поставените водачи на ООП. Мохамед Наджар, Камал Адван и Камал Насър бяха застрелени в домовете си. Информацията, добита по време на рейда в Бейрут, помогна за ликвидацията на други трима водачи на терористите, свързани с черният септември. Победата обаче беше краткотрайна. Само два месеца след това МОСАД преживя най-голямото си фиаско. Провалът стана в курортното град Челилехамер в Норвегия. Екип на МОСАД беше изпратен да провери информацията, че там се укрива терористът Али Хасан Саламех. Неопитните агенти погрешно потвърдиха, че обектът е същият но вместо него убитият се оказа Ахмед Бушики, мароканец-сервитьор. И сякаш това не беше достатъчно. Шестима от екипа бяха арестувани, изправени пред съда и петима получиха присъди затвор. Международната общественост реагира остро и на МОСАД официално беше наредено да спре ликвидациите. За щастие на Бен Фридман той не беше замесен в инцидента от Лилехамер, защото ако беше, това щеше да е краят на кариерата му. Но фиаското от Норвегия го наведе на мисълта, че непрекъснато трябва да усъвършенстват уменията си, той и неговите колеги. И че трябва да отвоят усилията си в тайната борба срещу арабските агресори. Въпреки официалната забрана за убийства, Фридман и групата му от кидони, штикове на иврит, продължи да дебне терористите. Най-голямото му постижение беше, когато внедри кидон в редиците на Хамас. Един от водачите на терористичната група, инженер и експерт по взривовете, беше като трън в окото на израелците казваше се Ехи Аяш. Ликвидаторът от Мосад беше снабден от техниците в службата със специално оборудван за случая телефон. Един ден той вдигна слушалката, след което я подаде на Аяш и каза, че е за него, след което се отдалечи. Секунди по-късно на тъпканата с пластичен експлозив с четири слушалка експлодира и пръсна главата на терориста. Но до вечера залогът щеше да е много по-голям. Разбира се, ако отрежеше пипалата на хидрата, на тяхно място щяха да израснат нови и по-многобройни, но щяха да са необходими години, за да се възстанови врагът му от подобен удар. До тогава обаче всички палестинци, до последния човек, щяха да бъдат изгонени от окупираните територии. Израел щеше да издигне стена, за винаги разделяща двата народа. И тогава, може би, палестинците щяха да се обърнат един срещу друг. Този Джабрил Хатаби беше красноречив пример на какво са способни. Фридман не се съмняваше, че ако Израел престане да е враг номер едно за палестинците, те щяха да се самоунищожат. Мислите му бяха прекъснати от гласа на един от хората му. Отново сменя колите. Главният директор погледна към стената от монитори. Отляво бяха подредени 12 телевизора. В средата имаше 4 големи екрана с размери метър и 20 на метър и 80 всеки. Отдясно също имаше 12 телевизора. На един от големите екрани се виждаше червена лазерна точка, маркираща покрива на бяла кола, която се движеше по улицата. Един по един всички екрани мигаха, докато сменяха кадрите от една позиция на друга. Модерната зала за наблюдение не беше много по-различна от подобните помещения в някой телевизионен канал. В момента началникът на наблюдателния екип и двамата му помощници сменяха аглите на камерите. На тяхно разположение беше невероятно богат арсенал от оборудване два спътника над хиляда миниатюрни камери по улиците на цялата страна, специално екипиран разузнавателен самолет, кръжащ на височина 4500 метра. Няколко хеликоптера щяха да се присъединят към внушителната армия веднага, щом слънцето залезе над Средиземноморието. Фридман беше вперил поглед в екраните, докато хората му работеха на компютърните конзоли и джойстикове, насочваха наблюдателни екипи в района, за да потвърдят, че обектът още се намира в колата. Фридман предупреди подчинените си да не прибързват прекалено много. Ключът беше в куфърчетата. Трябваше да вярва на Джабрил. Той самият желаеше смърта на онези хора, колкото и Фридман. Ако директорът на Мосад се окажеше прав, Джабрил щеше да стори всичко, за да предотврати раздаването на парите. Раб отвори вратата на хеликоптера и скочи на земята. Огледа се, търсеше генерала, макар да се съмняваше, че той ще излезе да посрещне гостите си още на площадката за кацане. След него слезе полковник Барбоза и двамата се отдалечиха от въртящите се перки на машината. Когато стигнаха края на площадката, бяха посрещнати от отзивчив лейтенант в камуфлажна униформа, кубинки и черна барета на специалните части. Той козирува на полковник Барбоза и се представи като адютант на генерал Моро. След краткото запознанство офицерът ги поведе по пътеката. Лагерът бе разположен в тревист, разчистен от дърветата терен с размера на две футболни игрища и се състоеше от две редици големи зелени палатки. От спътниковите фотографии Раб знаеше какво има във всяка от 16-те палатки, в коя спяха войниците, къде се намираха кухнята, лазаретът, командването и най-важното, коя беше палатката на генерала. Но от снимките Рап нямаше как да разбере къде е разположена охраната по периметъра на гората. По време на полета им за филипините Колман беше споменал, че е много странно, дето няма ограда от бодлива тел около лагера, нито картечни огневи точки за отбрана. Според Коулман Моро беше или некадърен командир, или не се боеше изобщо от нападение на бунтовниците. При палатката на генерала адютантът спря и почука върху дървен знак, на който, колкото и удивително да изглеждаше, беше изписано името на генерала. Американските специални части в района правеха всичко възможно, за да скрият чиновете на офицерите си. Подчинените не козируваха на командирите си, а последните рядко носеха отличителни знаци. На зелените барети беше наредено дори да не стоят изпънати, когато разговарят с офицер. Моро или беше много горд с генералските си пагони, или ни най-малко не го беше страх, че врагът ще узнае къде точно може да го открие. Рап подозираше, че табелата е признак от части и за двете. Влез, чу се отвътре. Гласът бе спокоен и небрежен. Рап свали слънчевите си очила и влезе. Зад малко преносимо бюро беше седнал генералът по камуфлажен панталон и зелена тениска. Рап веднага забеляза, че офицерът е в страхотна форма. Ръцете му бяха дълги, сяки бицепси, изпъващи ръкавите на тениската. Генералът не си направи труда да стане, да ги приветства. Барбоза Козирува, както изискваше уставът, сетне посочи с пътника си. Това е господин Раб. Работи за ЦРУ. На лицето на генерала се появи едва забележима ехидна усмивка. Може би тя означаваше, че го познава, или бе само демонстрация на неуважение към ЦРУ, Генералът не протегна ръка, Рап също не подаде своята. Във въздуха увисна някакво напрежение. Рап си имаше стратегия, ключова част от която беше да изкара генерала от равновесие. Мора остана седнал. Стискаше облегалките на брезентовия стол. Рап бе играл тази игра и преди. Обеден беше, че и генералът многократно е постъпвал по същия начин с подчинените си, а сигурно и с американски военни съветници и служители от Държавния департамент. По-различното този път беше, че Рап не бе някой американски дипломат, притеснен, че може да засегне чувствителния генерал. Мич възнамеряваше да стигне много по-далеч и искрено се надяваше в крайна сметка напълно да загърби дипломацията. Генералът премигна пръв. По лицето му се разля фалшива усмивка. На какво дължа честа да бъда посетен от печално известния господин Рап от ЦРУ? Мич прие обидата за комплимент. Можеше да избира между два варианта. Или да продължи да се държи хладно като човек, който очевидно не се доверява на Моро, или да си побъбри с генерала и да спечели поне малко от неговото доверие. Предпочете втория вариант. Усмихна се широко и отговори. Посещението ми не е никаква чест, господин генерал. Аз съм просто един бюрократ на служба на моето правителство. Моро се разсмя. Бюрократ. Това ми хареса. Генералът се плесна енергично по бедрата и погледна към объркания полковник Барбоза. Полковник. Виждам, че не сте информиран за славата на човека, когато сте ми довели. Явно Моро се забавляваше с по-млади офицер. Трябва да четете повече. Господин Рап е американски герой, антитерорист номер едно на Америка. На Рап не му беше смешно. Нищо смешно нямаше и в професията му. Когато Моро се успокои, той каза. Генерале, ако позволите, бих искал да говорим насаме. Моро стрелна с поглед, Барбоза. Полковник, свободен сте. Ще наредя да ви повикат, щом приключим. Барбоза козирува и се обърна към Рап. «Ще ви чакам отвън». Когато излезе, Моро предложи на госта си стол. Рап седна. «Предполагам», започна Моро, «че тъй като сте специалист в борбата с тероризма, посещението ви е свързано с моя напредък в действията срещу Абусаяв». Рап вдигна вежди. «Не знаех, че сте постигнали напредък». Генералът пренебрегна коментара. «Вашето управление е прочуто с това, че интерпретира грешно фактите, господин Рап». Не знам какво са ви наговорили, но само през последния месец терористите загубиха над 100 души. Така казвате вие. Лъжец ли ме наричате? Не се сдържа, Моро. Генерале кротко заговори, раб. Аз съм практичен човек. Казаха ми, че и вие сте практичен човек. Човек с невероятни способности. И двамата знаем какво е да воюваш, а в същото време политиците да те притискат за резултати. Не съм дошъл тук да оспорвам достоинството ви, но знам със сигурност, че хората ви не са убили нито един терорист. Моро седеше и спънал гръб. Колебаеше се дали да признае истината или да се придържа към пропагандата. Реши да не е нито едното, нито другото. Какво имате предвид, господин Раб? Имам предвид, че знам за вас, генерале, неща, които собственото ви правителство не знае. Раб нарочно нажижи обстановката. Баретата в кобура под дясната му ръка му действаше успокояващо. Не би се поколебал да убие змията срещу себе си. Колман и екипът му изглежда, бяха попаднали в някакви неприятности и се очертаваше той сам да се справя с задачата. Вече беше измислил план, който му се струваше, че ще проработи. Ако Моро направеше и най-малко движение, за да се добере до пистолета си, който беше пъхнат в кобур, окачен зад него, на раб щеше да му се наложи да влезе в схватка. Но така или иначе той беше уверен, че ще успее да завърши мисията, и в същото време да не бъде разкъсан от верните на генерала войници. Веднъж, щом разкриеше картите си на Моро, вероятността нещата да излязат от контрол беше много голяма. Смръщил вежди, генералът се опитваше да отгадне защо този убиец е дошъл при него. Първото и най-вероятното предположение беше отхвърлено незабавно. Бойците му бяха ревностно предани. Американецът никога нямаше да се измъкне жив от тук, ако направеше опит да го убие. Господин Раб, хванахте ме неподготвен, Нямам никаква представа за какво говорите. Пота се лееше по намазаното с камуфлажни цветове лице на Колман, докато той се опитваше да не изостава от Уикър. Безнадежно. Уикър беше с десетина години по-млад от него и с кг килограма по-лек. Сякаш енергията му беше неизчерпаема. Младият мъж пъргаво се катереше по склона. И не, че Колман вече беше бита карта, а по-скоро Уикър беше необикновен боец можеше да се движи безшумно през джунглата с непостижимо за другите темпо. Коулман беше достатъчно разумен, преди да тръгнат, да му каже да не го чака, а да бърза нагоре. Долу при моста Коулман беше взел трудното решение да раздели отряда си. Стробъл и Хакет трябваше внимателно да проследят терористите, докато Уикър и Коулман отидоха да изпълнят първоначалната мисия. Доколко такъв ход можеше да се определи като мъдър, винаги зависеше от крайния успех. Физическите тестове за подбор на кандидати за тюлени са добре известни. Това, което се подминава обаче, е, че мъжете, които работят в учебния център на ВМС за специални бойни действия в Коронадо, отделят еднакво значение и на интелекта и волевия характер. Накратко, от един физически силен воин, който изпълнява безпрекословно заповедите, става съвършен пехотинец. В съвременния бой всяко тяхно движение се контролира от командира на батальона, бригадата, а понякога дори и на корпуса. Те са като пешки, които трябва да бъдат местени много прецизно върху сложна шахматна дъска. Светът на специалните сили обаче е различен. Физически силният двойн е добро начало, но по-добър е интелигентният двойн. Още от първия ден тюлените биват обучавани, че операциите рядко протичат според плана. В главите им непрекъснато се набива, че бързото и умно взимане на решение подобрява шансовете за успех на мисията и допринася за оцеляването на подразделението. Те трябва да могат да действат в тила на противника, често без поддръжката на артилерия и авиация. Участват в мащабни операции, освен ако задачата им е да премахнат специално подбран, високопоставен обект преди започването на офанзивата. С две думи, те се учат да действат независимо от командването. Коулман никога не би изоставил раб, но отвлеченото американско семейство не можеше да бъде зарязано. Командират спря за малко, за да си поеме дъх и да пие вода. Мушна тънкия маркуч на резервуара с вода в устата си и пое малка глътка. Уикара вече беше далеч напред, поне на 75 метра. Зърна го, когато се изкачваше по една скала, сетне изчезна от погледа му. Сянка, движеща се сред сенките. Коулман отново забърза нагоре. Теренът беше каменист. На места скалите бяха като брасначи. Поройните дъждове бяха отнесли всякаква ниска растителност. Невъзможно беше някой отдолу да ги види, защото вървяха под гъстите клони на дърветата. Планинските върхове са стратегически важни точки за воюващите страни. Те предлагат кръгов обзор на района, а следователно и жизнено важна разузнавателна информация. Също така са идеални места за разполагането на антиснайперистки екипи. Снайперското дело в специалните части е игра на живот и смърт. Снайперистът не се бои от огъня на автоматите и картечниците, от артилерийските снаряди или пуснатите от въздуха бомби. Снайперистът се бои от куршума на друг снайперист. Елитните стрелци често лежат неподвижно и чакат с дни. Бавно и внимателно оглеждат всеки сантиметър от терена, квадрат по квадрат, методично, за да не се превърнат в мишена на противник, който се прицелва в тях през мощната оптика на своята пушка. Именно страхът от снайперисти беше главната причина да искат да се изкачат на върха до изгрев за нещастие намерението им щеше да остане неизпълнено. Можеха само да се надяват, че са единствените на острова, притежаващи оптически мерник. Коулман ускори темпото. Мускулите на краката му изгаряха от болка, ала той не й обръщаше внимание. Стигна до отвесна скала, висока над 3 метра. Тък му се канеше да се изкачи по нея, когато забеляза стъпка на растителност отляво, признак, че от е минал уикър. Без да се колебае, той се шмугна в храстите. Когато отново излезе на планинския гребен, видя, че Уикър вече е близо до върха. Коулман наведе глава и удвои усилията си. След няколко минути и той щеше да е горе. Глава 24 изглеждаше, че ще спрат в Хеброн. В над 50 годишната история на държавата Израел Хеброн винаги беше играл роля на междинен град. Тук бе гробът на Авраам, пророк, еднакво почитан от мюсюлманите, евреите и християните. В центъра на Хеброн живееше общност от ортодоксални евреи, но те наброяваха по-малко от хиляда души и трябваше да бъдат охранявани от гарнизон на израелските сили за отбрана. Палестинците се дразнеха дори само един еврейн да живееше в града им и многократно през последния век се бяха опитвали да решат проблема с недотам хуманни методи. Теренът беше подходящ за градски партизански бой, тесни улици, които се виеха по склоновете, многоетажни каменни сгради с плоски покриви. Израелските войници стояха далеч от града, защото знаеха, че ако влязат, съществува голяма вероятност да не се върнат. Дейвид изобщо не се изненада, че срещата ще се състои тук, на територия, контролирана от палестинците. Сблъсъкът му с Рашид на паркинга му беше подействал отрезвяващо. Ако Рашид и хората му разбираха от нещо, то беше грубата сила. Те бяха станали очевидци, как набиха шефа им. Наби го по-млад от него мъж, който, ако се съди по факта, че ще участва в срещата. Беше важна клечка. И все пак Дейвид не им даде много време да реагират, докато гледаха зяпнали окървавения Рашид да лежи в безсъзнание на пода. Той им изкрещя да не се туткат и се качи в бялото израелско такси. Мъжете се поколебаха. Оставете го, заповяда им той. Когато разкаже на Мохамед Атва какво е направил, Рашид ще ви е благодарен, че сте го зарязали тук. Те се подчиниха. Името на Атва, шефа на Палестинското общо разузнаване, всяваше ужас у палестинците. За службата за сигурност се знаеше, че изтезава и убива безжалостно всеки, подозрян в сътрудничество с евреите. Атва беше човекът, наредил Дейвид да бъде разпитван и измъчван. Дейвид погледна през прозореца на колата. Движеха се по тесните улички на Хеброн. Беше се стъмнило, а те вече не бяха в израелското бяло такси. Да се возиш в подобна кола в Хеброн, бе равносилно на това, да се разходиш из Харлем с куклук с клановска качулка. Бяха се преместили в жълто палестинско такси. Направиха остър завой и рязко спряха. Група маскирани младежи веднага обкръжиха колата. Носеха най-различно оръжие. От руските АК-47 до американските М-16. Четирите врати бяха рязко отворени и маскираните наредиха на всички да слязат. Дейвид отново беше претърсен за предаватели. Един от вооръжените пристъпи напред и понечи да вземе куфарчетата, но Дейвид го спря с жест. Постави куфарчетата върху багажника и ги отвори. При вида на новичките 100 доларови банкноти мъжете загубиха ума и дума. Елегантно облеченият непознат очевидно беше някой много високопоставен. Дейвид затръшна куфарчетата, преди пазачите да се опомнят. Демонстрирайки нетърпение, той грабна куфарчетата и се сопна на младежите да не го бавят повече. Онемели от вида на милионите, те го преведоха през барикадата и му помогнаха да се качи в задната част на един микробус. Колата потегли с война гуми. Шест пресечки по-нататък спряха пред триетажна къща. Двата края на улицата бяха барикадирани със спрени автомобили. Безпокойство обзе Дейвид за миг, но после видя колата, която търсеше. Мерцедесът беше паркиран срещу буса от другата страна на улицата. Дейвид си отдъхна. Бронираната кола принадлежеше на Мохамед Атва. Стиснал куфарчетата, той излезе от микробуса и тръгна към къщата. Изведнъж товарът му се стори много тежък, ръцете му отмаляха. Всичко сякаш се развиваше на забавен каданс. Погледна надолу към напукания тротуар, а после бавно вдигна глава към двамата маскирани мъже, застанали пред синята дървена врата с улющена боя. Мъжете махаха и казваха на Дейвид да побърза, но той изобщо не ги чуваше. Сам не забеляза кога се озовава вътрешността на сградата. Беше пълно с хора. Въздухът беше пропит с дим, гласовете бучаха. В стаята отляво се вихреше банкет с печено агне, шашлик, пилете. Мъж на средна възраст, който оглавяваше Комитета за народно освобождение в Газа, тъпчеше баклава в устата си и кимаше ентусиазирано пред шефът на отряд 17. Въгъла други двама сърбаха арабско кафе и явно обсъждаха нещо сериозно. Единият бе шефът на сигурността в ислямски джихад. Другият не му бе познат Дейвид усети как гърлото му пресъхна и се стегна. Това беше кулминацията на цялата прецизна, търпелива и упорита подготовка. Сякаш се намираше в някакъв сън. Обърна глава надясно и видя голям телевизор. Предаваше програмата на Ал-Джазира, но изглежда никой не му обръщаше внимание. Около телевизора бяха подредени три големи канапета. Някой от разположилите се в тях мъже Дейвид познаваше. Никога до сега не беше присъствал на подобна среща на върха в света на тероризма. Имаше представители от ивицата Газа, Западния бряг и поне един от Бейрут. Забеляза няколко нови лица от бригадите на мъчениците и много стари физиономии от ОП и основния им съперник – Хамас. Към него приближи Мохамед Атва. Дейвид се усмихна престорено и вдигна двете куфарчета във въздуха. Атва, началникът на палестинското общо разузнаване, Мъчителят на хиляди се изправи на пръсти и целуна Дейвид по челото. Сетне, засиял от радост, се обърна и театрално размаха ръце. Той е тук. Нашият син се върна от богатите ни саудитски приятели. Всички млъкнаха, след което помещението бе разтърсено от бурни аплодисменти. Присъстващите се усмихваха и кимаха одобрително. Това беше апогеят върхната точка на неговия двегодишен тежък труд. Дейвид беше започнал от низините, Изкачвайки се постепенно по стълбата на палестинската власт. Първата осигурена от него сума възлизаше едва на 10 000 долара. Оттам нататък парите ставаха все повече и повече. Докато позициите му укрепваха, той все повече се сближаваше с Атва, истинската власт, стояща зад фиктивната. Човека, когато някой ден щеше да убие. Дейвид знаеше, че за да има палестинска държава, на Хамас, трябва да бъде нанесен мощен и съкрушителен удар. Ислямските фанатици нямаше да се успокоят, докато не умре и последният еврей на тази земя. А дори и когато това станеше, щяха да са доволни само ако палестинската държава се управлява от радикални духовници, които да наложат строгия ислямски закон – шерията. И най-крайните членове на ООП изглеждаха като кротки дечица в сравнение с умопобърканите фанатици от Хамас. Дейвид предпазливо беше посъветвал Атва да озъпти Хамас, като им даде пари споразумението беше Дейвид да използва уменията си за набиране на средства, а Атва да предостави част от средствата за финансирането на терористичните операции на Хамас. Едновременно с финансовите възможности на Дейвид растеше и зависимостта на Хамас от ООП. Действията на младия палестинец бяха толкова успешни, че Атва се умя да постави под крилото си и други групировки. Между тях бяха Ислямски джихад, Комитетът за народна съпротива и Хизбула тази вечер щеше да бъде ключова за всички групи. Атва по едното куфарче от ръцете на Дейвид. Развълнуван, го отведе при канапетата и телевизора. Там отвори куфарчето и го показа на всички. После кимна на Дейвид да отвори и другото. Два милиона долара, приятели мои, стените отекнаха от десетки викове, възвеличаващия лах. Мъжете скочиха на крака и се запрегръщаха. Иронията да видиш, тези хладнокръвни убийци да се държат така емоционално накара Девид да се усмихне едва доловимо. Какви идиоти! Не само че парите бяха фалшиви, но в куфърчетата се криеше и друга изненада за тях. Атва остави куфърчето на масата, Дейвид също. Шефът на палестинското разузнаване се обърна към един от помощниците си, подаде му лист хартия и му обясни как трябва да се разпределят парите. После, във внезапен израз на чувства, сграбчи Дейвид в прегръдките си. Потупа го по страните като роден син и заяви, че се гордее с него. Дейвид стоически изтърпя този акт на внимание. «Нищо не съм направил», свира мене. Напротив, напротив, вдигна показалеца лица това. Сетна огледа стаята и се намръщи. «Къде е Хасан?» Дейвид се поколеба, но след секунда реши, че няма какво да губи. «Трябва да поговоря с теб за това. Какво се е случило?» смръщи чело Атва. Не тук. Дейвид махна на палестинеца да го последва. Проправиха си път през тълпата. На всяка крачка младият мъж трябваше да спира, за да се ръкува или прегръща с присъстващите. Не му беше никак лесно, като си дадеше сметка, че възнамерява да ги прати до един на ония свят. Когато излязоха навън, Атва спря. На лицето му бе легнала сянка. Дейвид посочи Мерцедеса. Насам заобиколи колата и се качи отзад. Атва седна до него и когато вратите се затвориха, Дейвид едва чуто въздъхна. Глава 25. Раб беше готов в известно време да играе по свирката на генерала. Моро щеше да си остане нагъл до мига, в който не му покажеше доказателствата. Кажете ми, генерале, вие май не харесвате Америка. Моро реагира с озадачена физиономия върху мазното си лице. Не разбирам на къде биете. Не е трудно. Харесвате ли Америка? Да или не? Зависи. Има неща, които харесвам и неща, които не харесвам. Доста сте откровен. Ами Китай. При последната дума филипинецът леко присви очи. Няма мнение за Китай. Наистина ли? Това ме изненадва. Какво намеквате, раб? Раб реши да ускори нещата. Искам да сключа сделка с вас, генерале. Както казах, аз съм практичен човек. Вие също. Искам Абусеяв да бъдат унищожени, каквото и да струва това. Ако трябва да платя на някого голяма сума, за да бъде свършена работата, готов съм да го сторя. Мисля, че ме оскърбявате с това предложение. Раб го погледна право в очите и поклати глава. Не, съвсем не. Вече споменах, че знам някои неща за вас. Невъзможно е да съм ви оскърбил с току-що казаното. Моро си пое дълбоко дъх. Изглежда, американецът беше посветен в неговите бизнес дела. Внимателно подбра следващите си думи. За какво точно дойдохте тук, господин Раб? Дойдох да ви направя по-добро предложение. Слушам ви. Генералът се облегна назад и скръсти ръце на гърдите си. Знаем за вашите банкови сметки в Хонконг и джакарта. Знаем, че шпионирате за китайците още от началото на 80-те и че Абусаяв ви плащат да не се стараете много при преследването им. И ще повторя, аз съм практичен човек. Макар и да не са ми много приятни връзките ви с пекин, ще се примиря. Но Абу Саяв е напълно различно нещо. С него не мога да се примиря. Господин Рап, все още не разбирам за какво говорите. Рап бръкна в джоба на елечето си, без да отмества поглед от Моро. Извади плик и го хвърли на бюрото пред генерала. Моро измъкна листовете от плика и се вгледа в тях. Те съдържаха банкови извлечения и телефонни номера. След малко върна документите в плика и внимателно го постави в средата на бюрото значи американецът знаеше тайната му или поне част от нея. Но Моро не мислеше да признава вината си толкова лесно. Нямам представа какви са тези неща. Има и още, сякаш не го чорап. Разполагаме с прехванати телефонни разговори и преговори по радиостанцията. Вашият глас беше идентифициран. Моро се втренчи в събеседника си. Отчаяно търсеше начин да се измъкне от засадата. След близо едноминутно мълчание, той избра единствения възможен вариант колко хора знае за това? Кимна Къмплика. Достатъчно. В моята страна? Неколцина специално подбрани. Полковник Барбоза. Барбоза определено имаше някаква информация, но Рап не знаеше точно каква. И тъй като не искаше да усложнява излишно нещата, отвърна. Не, Моро Кимна. Фактът, че полковникът не беше осведомен, го утеши. Изглежда сте ме хванали на тясно, господин Рап. Защо не се върнем към това, което говорехте преди малко? За големите пари ли? Да. Моро се усмихна. Рап също разтегна устни, макар вече да мразеше този човек. Както казах, аз съм прагматик. За връзките си с китайците ще отговаряте по-късно. Мен ме интересуват Абусаяв. Моро кимна. Искам американското семейство да се върне невредимо и да преследвате Абусаяв толкова безмилостно, че изобщо да не си помислят да отвлекат американец отново. Дори бих предпочел напълно да ги унищожите. Няма да е лесно. Да гниете в филипински затвор през остатъка от живота си ще е много по-трудно. Генералът потръпна. Не казах, че не е възможно. Раб кимна одобрително. Генерале, страхът може да бъде чудесен стимул, но не е достатъчен за изграждането на трайни взаимоотношения. За това ще ви направя предложение, на което не можете да откажете. Раб се наведе напред и изрече, ако ни върнете семейство Андърсън невредимо, ще се погрижа 100 000 долара да бъдат преведени в сметка по ваш избор. Ако до края на годината успеете да прогоните или унищожите Абу Саяв, ще получите още 100 000 долара. Ако се справите успешно и с двете задачи, ще седнем и ще обсъдим каква ще е следващата компенсация, що се отнася до връзките ви с Пекин. Искате да ме направите двоен агент ли? Както казах, раб свира мене. Първо да видим как ще се справите с двете задачи и тогава ще решим дали да продължим. Моро дълго обмисля офертата. Рап предварително беше проиграл в мислите си ситуацията и знаеше какво ще последва. Всъщност щеше да се разочарова, ако Моро откажеше. Най-накрая генералът отвърна. Господин Рап, Америка е много богата страна. Това, за което ме помолихте, ще струва повече от посочената сума. Що ми искате да измъкнете семейство Андерсън от ръцете на терористите? ще ми трябват повече пари. Раб призова на помощ целия си запас от хладнокръвие. Колман и хората му явно не бяха заели още необходимите позиции, за да проведат мисията. Иначе щяха да са се обадили. Това означаваше, че всичко зависи от него. През цялото време, докато говореше с Моро, той обмисляше новия си план. Трябваше да изглежда така, сякаш Моро се е застрелял сам, за да не бъде изправен пред военен трибунал за измяна и предателство. Генералът носеше стандартния за специалните части 9 мм берета. Раб щеше да използва собствения си пистолет с заглушител. Също 9 мм пистолет берета, за да го простреля в главата от след което щеше да извади един патрон от пистолета на генерала и да сложи оръжието в ръката му. След това щеше да повика полковник Барбоза в палатката. Щяха да постоят минута и да си тръгнат. Барбоза щеше да каже на адютанта на генерала, че шефът има важна задача и не иска да го безпокоят при никакви обстоятелства. После щяха да се качат на хеликоптера и да си заминат. Всички щяха да си мислят, че звукът от изстрела е бил заглушен от шума на хеликоптерния двигател. Генерал Ризъл на свой ред щеше да се погрижи на трупа и оръжието да бъде направен само повърхностен оглед. Трупът ще бъде открит по-късно, заедно с уличаващите банкови сметки и телефонни записи дори и за най-глупавия щеше да е ясно, че Моро е предпочел сам да сложи край на живота си. Генералите в Манила ще гледат военните следователи да не ровят прекалено дълбоко в случая. Най-сетне раб проговори. Мога да дам до 200 000 долара за връщането на Андерсонови, но нито цент повече. Моро се намръщи. Пак е малко. Боя се, че не сте много изпечен в тази игра, господин раб. Така ли? Генерале, не знам дали сте забелязали, но аз съм този, у когото са всички карти. Това е последното ми предложение. 200 хиляди за връщането на семейство Андърсън и още 100 хиляди, когато елиминирате Абу Саяв. Не съм много сигурен. Моро бавно поклати глава. Аз пък съм. Пазарете се още малко с мен и ще предизвикате ареста си и изправенето си пред военен трибунал. Полковник Барбоза ще ви смени и с помощта на американските специални сили ще освободи американското семейство и ще отърве острова от Абу Саяв. Полковник Барбоза е глупак. Избухна Моро. Ако искате Андерсонови навредими, аз съм този, който може да ви помогне. Дайте 300 000 и ще си ги получите до 48 часа. Раб вече едва сдържаше гнева си. Наглоста на Моро го изкарваше от равновесие. Той стисна и умруци, като си напомни, че скоро всичко ще е свършило. Просто използваше хитър ход, за да накара генерала да свали гарда. Добре, генерале, отговори с напълно спокойно лице той. Съгласен съм с вашите условия. Чудесно, грей на моро. Ето какво ще направим. Филипинецът ентусиазирано заобяснява как щял да се оправи с Сабу Говореше нещо за това, как щял да уреди пускането на американското семейство. Раб продължи да проявява престорен интерес, а в същото време лявата му ръка бавно се приближаваше към оръжието. Пръстите му докоснаха хладния приклад и в същия миг се случи нещо неочаквано. Ръката му замръзна. Моро забеляза промяната в поведението му и млъкна. Глава 26. Коулман стигна върха на хълма за пахтян и изпотен. Беше поддържал ускореното темпо в продължение на близо 20 минути. Коленичи и огледа района. Върхът не беше много висок. Огромна тъмно сива скала се издигаше в средата. Останалата част беше покрита с дървета и храсти. Точно пред Коулман имаше полегат склон, покрит с трева и засенчван от няколко дървета. На пръв поглед не би могъл изобщо да забележи уикър разположил се между основата на дървото и един храст, командосът изобщо не се виждаше с изключение на подметките на кубинките. Коулман падна по корем и запълзя през високата до коленете трева. Когато стигна до Уикър, забеляза, че по-пъргавият от двама им вече беше разупаковал и сглобил своята снайперска пушка 50-ти калибър Барет М-82А1 и оглеждаше терена през бинокъла си. Какво е положението? Попита го Коулман. Уикър остана неподвижен. Проверих на бързо периметъра. Изглежда, сме сами. Някакъв знак от Мич. Не, но видях един Хюи, ето там, с още топли двигатели и един много нервен полковник, чакащ до палатката на генерал Моро. Колман се намръщи. Как, по дяволите, разбра, че тази е палатката на генерал Моро? Някой е бил достатъчно тъп да сложи табелка с името и чина му. Майтапиш се. Не. Погледни. Уикър му подаде бинокъла бившият командир на тюлените бързо огледа лагера. Това е едно от най-глупавите неща, които съм виждал. Уикър се съгласи. В същото време провери смерника няколко точки, в които можеше да са се укрили вражески снайперисти. По природа си беше предпазлив, но също така и е доста уверен в действията си. Тази група на филипинските специални части изглежда не беше особено опитна. Като се започнеше с табелката пред палатката на генерала и се свършеше с липсата на охрана по периметъра, Цялата работа му се стори много нескопосана. Едва ли бяха разположили антиснайперистки екип. Допълнително в негова полза беше и разстоянието, от което щеше да стреля. Хората, които можеха да улучат главата на жертвата си от такава дистанция, се брояха на пръсти в целия свят. Ако наоколо все пак имаше антиснайперисти, те щяха да покриват района в радиус от 500 метра, плюс-минус 100. Уикър се намираше много по-далеч и нарушаваше доста от собствените си правила. Бяха пристигнали след изгрев слънце и той беше заел позиция, без да си облече специалния снайперистки костюм, покрит с мрежа и парчета зебло с различна форма и разцветки на зеленото. Снайперисткият костюм му позволяваше напълно да се слее с терена. При достатъчно време той щеше да добави към костюма и стръкчета и листа от естествената растителност, като по този начин щеше буквално да стане невидим и за най-тренираните очи. «Какво мислиш?» попита Колман. Мисля, че тия момчета изобщо не се притесняват, че могат да ги нападнат. Можеш ли да произведеш изстрела? Уикър насочи мерника към палатката на генерала. Кръстчето се спря точно върху главата на полковника. Младият мъж вдигна поглед от околяра и се обърна към изгряващото слънце. На хоризонта се трупаха дъждовни облаци. Поне за сега времето беше приемливо. Още нямаше вятър, но скоро всичко щеше да се промени. Уикър отново погледна през мерника. Кажи му, че ще се справя. Колман, който още дишаше тежко, се възхити на хладнокръвното и спокойно поведение на снайпериста. После извади спътниковия телефон от джоба на бедрото си, набра номера и зачака. Глава 27. Главният директор на МОСАД се наведе напред и се вгледа в един от големите екрани. На него се виждаше част от жилищен квартал. Един от най-опасните в цял Израел. Аналитикът от дясната му страна говореше с приглушен тон. Обърнете внимание на блокадите. С лазерна показалка служителят обозначи трите улици, от които можеше да се влезе в квартала на хълма. Вижте и четиримата мъже на този покрив ето тук. Наблюдателни постове попита Фридман. И не само. Мъжът каза нещо в микрофона и картината се увеличи. Почти съм сигурен, че двама от тези са въоръжени с РПГ. Фридман погледна зърнистия образ в черно, зелено и бяло. Картината беше заснета от камерата в търбуха на специално модифициран турбовитлов самолет с 4 двигателя DHC-7. Част от военните помощи, изпращани от Съединените щати, самолетът беше оборудван с високо интегрирана система за наблюдение и разузнаване или висна. Летателният апарат беше проектиран да дава едновременно и визуално изображение и радиолокационно разузнаване в реално време. Мъжете с реактивните гранатомети на покрива не бяха нещо неочаквано. Веднага след инцидента със сваление, американски хеликоптер Black Hawk в Сомалия през 1993 г. всеки терорист в Близкия изток разбра колко лесно се свалят винтокрилите машини с подобно оръжие. Поради тази и още няколко други причини Фридман беше наредил да изпратят група командоси. Имаше и други, много по-малко рисковани начини да се свърши работата. Фридман премести погледа си върху един от другите големи екрани. На него се виждаше Хеброн от птичи поглед. В центъра една лазерна точка маркираше колата, която се движеше с голяма скорост по посока на квартал, който те вече бяха идентифицирали. Изглежда, планът му щеше да проработи. Изведнъж автомобилът спря при една блокада, която не бяха забелязали. Мъжът вдясно от Фридман отново каза нещо в микрофона си и камерата се фокусира върху обекта. Всички в залата напрегнато наблюдаваха, как няколко души слизат от колата. Един от тях отиде до багажника и сложи два предмета върху него. Другите го наобиколиха. Дайте ми пълно увеличение на багажника, излая Фридман. Минаха няколко напрегнати секунди и заповедта беше изпълнена. Изглежда, двете куфарчета все още бяха на мястото си. Фридман видя, как ги затвориха, промърмори нещо неразбираемо и примигна. Мъжът с куфарчетата беше отведен в един микробус. Камерата последва буса, който се запровира из тесните улици електронен часовник над стената от телевизори започна 5-минутно обратно отброяване. До 2 минути и 28 секунди предавателят щеше да изпрати потвърждение на координатите на куфарчетата. После чакането щеше да свърши. В следващия миг и четирите екрана показаха една картина. В центъра се виждаше къщата, която ги интересуваше. Фридман наблюдаваше как микробусът с неговото уръдие на възмездието спря точно пред целта. Повече потвърждения не му бяха необходими. Той се обърна към генерала от лявата си страна и кимна. Кръжащи на височина 150 метра над покрайнините на Хеброн дебнеха две от най-ефикасните машини за убиване, направени от човешка ръка. Или по-точно от американската корпорация Боинг. Хеликоптерът АХ-64D Пачи Лонгбол нямаше равен на себе си. Неговата радарна система за прехващане на цели позволяваше едновременното следене и унищожаване до 125 цели за броени секунди. Още по-впечатляваща беше способността на тази система да означава 16 от най-опасните обекти и да изстрелва по тях ракетите с лазерно насочване Hellfire, известни като стрели и забрави за тях или ракетите въздух-въздух AIM-9 -въздух» Sidewinder. Apache Longbow е най-модерният и усъвършенстван штурмови хеликоптер в света, а според някои и най-добрият летателен апарат изобщо. Двете птици стояха в готовност от 36 минути и търпеливо чакаха заповедите. Бяха излетели от летището в Негев и взели курс на север, избягвайки градовете и големите магистрали. Хеликоптерите, чакали допреди тях, се бяха върнали в базата си за презареждане с гориво. Двете машини летяха на 8 км от Хеброн с изключени навигационни светлини. Всеки от хеликоптерите беше подготвен за многоролева задача. Те носеха по 8 ракети Hellfire, 38 неуправляеми 70 мм ракети Hydra и по 1230 мм снаряди за бордовите урадия. Хеликоптерите Apache надминават аналозите си не по огнева мощ. Съществуват конкурентни модели, които разполагат с двойно по-голяма огнева мощ. Апачи Longbow се отличава със своята прецизност, стабилност и маневреност. Това е штурмова машина за действие при всякакви климатични условия, проектирана да поразява най-разнообразни цели. Апачи са замислени като унищожители на танкове, но проектът се оказва толкова успешен, че задачите на машината биват разширени. В началото на войната в Персийския залив през 1991 година, именно Апачи те дадоха първите изстрели. Водени от хеликоптери Пейфлоу, те се промъкнаха на територията на Ирак на малка височина, което не позволи на вражеските радари да ги засекат. С помощта на антирадарни ракети, Сайдаром хеликоптерите пробиха огромна дупка в иракската система за противовъздушна отбрана. През тази дупка влетяха стотици изтребители и бомбардировачи на силите на коалицията. За броени часове буквално цялата иракска ПВО беше извадена от строя. И това се беше случило преди повече от 10 години. От тогава Apache, те бяха напълно модернизирани. Бяха и монтирани радари за контрол на огъня Longbow, усъвършенствани навигационни системи, ракети въздух-въздух, управляеми ракети, стреляй и забрави. Устойчивостта и здравината на машината в бойни условия беше подобрена благодарение на модернизираните двигатели и авионика. Винтокрилият уражен комплекс не беше проектиран за унищожаване на сгради и леково мъже, но пилотите нямаха намерение да оспорват решенията на шефовете си от Телавив. Що мискаха да размажат с Чук Муха, то си беше тяхна работа. Пилотите и помощник пилотите-стрелци чакаха да им дадат заповеди и непрекъснато наблюдаваха приборите на таблата. Пилотите оглеждаха местността с помощта на сензорите за нощно виждане и контролираха функциите на винтокрилите машини, докато помощник-стрелците гледаха през мерниците на системите за следене на целите. Разузнавателният самолет летящ над града на височина 4500 метра, непрекъснато изпращаше информация в бордовите им компютри за контрол на огъня. Многобройните цели бяха облъчвани с лазери. Оставаше им единствено да зарадят ракетите и да ги изстрелят. Зелената светлина им беше дадена по кодиран комуникационен канал. Двата турбинови, двигателя, генерал и електрик, на всеки от хеликоптерите едновременно увеличиха мощността си и машините започнаха да се издигат. Прелетяха над планинския хребет, предпазливо приближавайки Хеброн със скорост 15 възела. С всяка следваща секунда компютрите за следене на целите неуморно изчисляваха нови варианти за поразяване на всеки от обектите. За по-малко от минута Хеброн щеше да потъне в пламъци. Глава 28. Пръстите му тъкмо му бяха докоснали студената стомана на баретата, когато завибрира спътниковият телефон. Рап трепна и това не остана незабелязано за острото око на генерала за да замаскира напрежението си. Раб се усмихна. Така и не можах да свикна с тия проклети вибриращи телефони. Той извади апарата от калъфа на колана си. Извинете ме, генерале, но трябва да се обадя. Чаках това позваняване. Моро също се усмихна престорено и кимна. Сега вече наблюдаваше всяко движение на раб с повишен интерес. Ало, заговори в слушалката раб. После човекът от отсрещната страна на линията му каза нещо. Да, сделката ще стане съгласи се да ни сътрудничи. Ще ни струва малко повече обаче, но генералът ме увери, че ще изпълни искането ни. Раб се усмихна и кимна на генерала. Да, добре, топката е във вашето поле сега. Ще ви съобщя останалите подробности, когато се върна. Да, добре. Ясно чал. Той остави на страна телефона и се обърна отново към събеседника си. Те са много доволни, генерале. Не им харесва, че вдигате цената, но ако удържите на обещанията си, ще го преглътнат. Добре, Моро се поотпусна. А сега араб се изправи. Ме извинете, трябва да се връщам в Манила и да свърша една друга работа. Ако имате нужда от помощ при изпълнението на споменатите вече задачи, не се стеснявайте да я поискате. Моро също стана и протегна ръка. Не се тревожете, господин раб, хората ми са едни от най-добрите в света. Той уверено се усмихна и стисна ръката му. Раб също се усмихна и се престори, че не забеляза как Моро стисна дланта му малко по-силно от обичайното. Понечи да се дръпне, но Моро не го пусна. Кажете ми, господин Рап, прошепна заговорнически той. Генерал Ризал също ли е на ваша издръжка? Рап отново се опита да издърпа ръката си, но Моро го стисна по-силно. Той замахна и изби ръката на филипинеца, след което го придърпа рязко към себе си. Не ми играйте номера, генерале. Вие не си играйте с мен номера. Писнало ми от вашата страна и от вашата безпардонност. Нека се изясним добре. Никога няма да можете да ме притежавате. Ще изпълня своите задължения по сделката, която сключихме днес, и само толкова. Кажете това на вашите шефове във Вашингтон. И им кажете, че ако не им харесват условията, семейство Андърсън никога няма да се върнат у дома си. А сега се разкарайте от лагера ми, преди да съм наредил да стрелят по вас. И пусна ръката му. На раб му бяха необходими неимоверни усилия, за да се сдържи да не стовари лявото си крушев челюста му. Този човек имаше психологически проблеми, далеч надхвърлящи информацията от досието му, с което Мич се беше запознал предварително. Единственото, което го възпря да не удари психопата, беше фактът, че най-добрият снайперист в света чакаше на един хълм на километър и половина от тук, готов да сложи доста по-категоричен край на тази драма. При тая мисъл Рап обърна гръб на генерала и мълчаливо си излезе. Отвън полковник Барбоза и адютантът разговаряха. Рап посочи на полковника хеликоптера и се отправи на там. Докато вървеше, извади телефона и набра номера на Колман. След няколко секунди приятелят му вдигна. «Видя ли палатката, от която току-що излязох?» «Тъй е вярно!» Рап направи знак на пилотите да запалят двигателите на хеликоптера. «Той е там!» Беше стигнал на половината път до машината, когато чу някой да вика зад него. Беше генерал Моро, изпъчил се пред палатката, с кобур през рамото. За миг Мич си помисли, че онзи крещи на него, но после разбра, че гневът е насочен към полковник Барбоза. Полковникът, който също беше тръгнал към хеликоптера, спря. Рап не чу какви точно бяха думите на Моро, но изглежда по-високопоставеният се възмущаваше, защо подчинените не му искат разрешение да напускат лагера. Раб светкавично прецени ситуацията и отново извади телефона. Този път зададе само един въпрос на Колман. Колман отправи въпроса на Раб към Уикър и изчака. Уикър лежеше проснат на земята, напълно неподвижен. Лявото му око бе залепено за мерника. Вече беше измерил с лазерния далекомер разстоянието до целта и беше направил необходимите поправки с оглед скоростта на вятъра и надморската височина. Сякаш беше изпаднал в транс. Пулсът му се беше забавил до 32 удара в минута. Сложи показалец върху спусъка и прошепна на Коулман. Само кажи. Коулман погледна през бинокъла, за да се увери, че никой друг не се намира в огневото поле. После нареди. Стреляй. Уикър бавно вдиша. Левият му показалец плавно натисна спусъка. Чу се много тихо штракване, след което проехтя силен гръм. Масивната дълга почти метър и 50 пушка изстреля куршум Ралфус А. Покотът на 50-калибровия патрон разтърси спокойния изгрев. В един миг генералът стоеше там и крещеше на подчинение си, а в следващия сякаш беше издухан от някаква невидима сила. Секунда, две, съзнанието се опитваше да проумее странното явление, станало пред очите им. Само раб знаеше какво се е случило. Той отново закрачи, но не към хеликоптера, а в противоположна посока. Силата, с която тялото на генерала беше повалено на земята. Най-вероятно означаваше, че Уикър си е свършил безупречно работата. Но рап искаше да се увари отблизо и да размени две думи с полковник Барбоза, преди нещата да са загробели. Според първоначалния план, той трябваше да се намира във въздуха по време на изстрела. Рап обаче беше съзрял възможност и бе решил да се възползва от нея. Той стигна до Барбоза точно когато адютантът започна да схваща какво се е случило. В края на краищата от мястото на лейтенанта тялото на генерала се виждаше най-добре. Раб не го изпускаше от очи. По лицето на младия филипинец се четеше объркване. Мич сграбчи Барбоза за лакъти и съска. Поемете командването. На хълма има вражески снайперисти. Накарайте хората да се размърдат. Някой трябва да понесе вината. И двамата се затичаха. Умът на Барбоза препускаше бясно и полковникът вече се питаше дали мистериозният американец не знае повече, отколкото показва. Но въпросите щяха да почакат. Наистина там някъде горе имаше снайперист. А нищо не караше кожата на професионалния войн да настръхва така, както мисълта за промъкващ се в опасна близост вражески стрелец. Барбоза беше участвал в истински сражения достатъчно пъти, за да знае, че неподвижната мишена е по-лесна за поразяване от движещата се. Затова се нахвърли върху шокирания лейтенант. Прикри се глупак такъв. По нас стреля снайперист. Рапи по покрай трупа на Моро и му хвърли бърз поглед, за да е сигурен, че мисията е приключила. Доказателството беше потрясаващо. Цялата тилна част на генералската глава липсваше. Мич продължи да тича покрай палатките. Не чувстваше нищо друго, освен удовлетворение. Моро беше предал страната си, военния си мундир и най-близкия съюзник на страната си. Беше пролял американска кръв, за да задоволи собствения си егоизъм. Сега обаче лежеше в локва кръв. Сам си беше избрал измамно лесната пътека. Глава 29. Дейвид беше мислил много за този момент, докато го караха из западния бряг. Обърна се леко настрани в кожената седалка на колата. Така можеше по-лесно да извади ножа, скрит в подметката на дясната му обувка. Къде е Хасан? Настоя Атва. Дейвид се намръщи. Искам да знаеш, че не съм го желал аз. Той ме провокира. Аз само реагирах и отвърнах. Не му стигна акълът да разбере, че не може да ми посяга. Попитах те къде е той? Рязко повтори Атва. Пръстите на Дейвид напипаха часовника на китката му. Последния път, когато го видях, лежеше на земята в безсъзнание. Но не беше сериозно ударен. Как? Защо? Аз го направих. Дейвид започна да натиска бутоните на часовника в оговорената последователност. Когато натисна и последния, затвори очи и наведе глава, сякаш се срамуваше от постъпката си. Експлозията свари Атва неподготвен. Докато към бронираните стъкла на Мерцедеса се носеха стотици осколки, Дейвид бръкна с палец в подметката и отвори тайното скривалище. Умело извади малко сгъваемо острие. Преди Атва да разбере какво става, Дейвид го притисна към страничната стена на колата. Острият като браснач нож с дълго 8 см острие преряза вратната вена на жертвата. От раната рукна кръв и опръска лицето на Дейвид. Атва се хвана за гърлото, за да спре кръвта, шуртяща от дясната страна. Но в същото време Дейвид замахна и сряза вената от другата страна на врата. Оттам бликна нов фонтан кръв и оплиска стъклото. Главният директор на Мусад скочи от стола си. Наведе се над бюрото и трескаво впери поглед в големия екран. Притвори очи и се опита да разгадае кои са двамата мъже, току-що излезли от къщата. Можеше да се закълне, че единият е Джабрил Хатаби, Другият също му беше познат от някъде. Но преди да ги е разпознал, двамата се скриха от погледа му на задната седалка на паркирана близо до къщата кола. Фридман, намръщен и напрегнат, се обърна към генерала от лявата си страна и кресна. Стреляйте по тази кола. После отново насочи вниманието си към паркираната кола. Докато се чудеше дали автомобилът ще потегли или не, го заслепи ярък блясък. Директорът на Мосад веднага разбра какво се е случило. В залата се възцари суматоха. Всички заговориха едновременно. Фридман отново се обърна към генерала. Дайте на апачи, те зелена светлина. Ами колата? На екрана не се виждаше нищо друго, освен кълбо, пламъци и прах. Сигурен беше, че единият от влезлите в колата е бил Джабрил Хатаби. Досещаше се кой е бил и вторият. Унищожете колата, отвърна без колебание Фридман. Аналитикът от другата му страна се изправи и се намеси. Ами агентът ни? Обеден съм, че е в колата. Чухте заповедта ми, пренебрегна думите му Фридман. Бен Фридман нямаше да се съсипе от мъка по загиналия Джабрил Хатаби. Дейвид изкочи от Мерцедеса и се озова сред облак прах. От прашинките бетон и кордит му залютя на очите и той ги затвори. Трудно беше и да се диша. Той вдигна тениската си пред носа и устата си. След като си пое въздух, той отново се пъхна в колата, извади оттам трупа на Атва и го измъкна на улицата. Дейвид не виждаше почти нищо, на няколко пъти едва не се препъна. Отляво се забелязваха няколко големи огнища на пожара. Преди минути там се намираше къщата. Стъпи върху нещо меко. Огледа го отблизо и разбра, че това е един от пазачите, които стояха пред вратата. Остави Атва до пазаче и тръгна по улицата. Според сделката му с Фридман Дейвид, трябваше да чака пристигането на израелските сили за отбрана и да се остави да го арестуват. Запита се колко ли време ще им отнеме да се добърят до тук през блокадите. Тогава чу ужасен звук, подобен на писък, и инстинктивно се хвърли на земята.